Алън Камбъл. Изкуството на лова. Книга 2 от хрониките на гробарите. Пролог. Войникът отиде в отсрещния край на двора и седна там в кълта, за да гавратне последните глътки ром и да помисли какво го е довело в тази ужасна дупка в последното утро на отредените му дни. Приседна на един празен съндък за снаряди, ала от тук не виждаше надалече заради ниската стена от глинени тухли. Пясъчната буря бушуваше от зърнта и очилата му бяха толкова надраскани, че вече бяха почти безполезни. През тях различаваше само смътни очертания, загърнати в червеникава пелена. Единствено мътният слънчев диск му помагаше да се ориентира. Висеше горе като чумен фенер. Не можеш да се сражаваш в подобно време, защото просто не виждаш какво се приближава към теб. Което може би беше за предпочитане. В двора отзад се чуваше гласът на командира, който издаваше заповеди. Пълнеха оръдията с пирони, извадени от дървения навес на южната стена на двора, ако въобще имаше някаква полза от това. Приседнал на съндъка, войникът загреба шепа пясък и го остави да изтече между пръстите му. Стори му се подходяща метафора за сутрин като тази. За миг му хрумна, че би могъл да се опита да измъдри някакви стихове, с които да опише преживяванията си. Да ги надраска на глинената стена, та когато дойдат други хора, да знаят какво се е случило в пустинята Адатгодо. Но бързо прогони тази мисъл. Приличаше на нещо, което би направил унмерски войник. Да напише стихове. Да остави някакъв завет. Вместо това отпи глътка ром и изплю храчка, примесена с пясък. Пясъкът проникваше навсякъде, в храната, в напитките, дори под кожените дрехи. Неизбежен като времето. Войникът въздъхна. Ето какво става, когато имаш твърде много време за мислене и не си се натряскал достатъчно, за да позамацаш мислите. Надигна манерката, ала спря тък му преди да отпие от нея. Беше забелязал някакво движение в аления сумрак. Тялото му се напрегна. Ръката му неволно посегна към сабята. Дали пък? Ето там. Видя го отново. Но този път се успокои. Самотна фигура, лъконосец, вероятно някой наемник на кралица Ария, изгубил се в бурята. Непознатият беше висок, загърнат с вълнено на метало и нахлузил ниско качулката, за да запази очите си от заслепяващия пясък. Доближи глинената ограда и я прескочи с завидна лекота. После тръгна спокойно към войника. Какво става в Джабанин? Попита войникът и му подаде манерката. Лъконосецът сведе поглед към манерката, но не протегна ръка да я вземе. Носеше бял лък, издялан от драконово ребро, и много красив причудлив колчан, черен стъклен цилиндър, изписан с рунически знаци. Не идвам от Джабанин, рече той. Мислех, че всички минават през Джабанин. Непознатият не отговори. Какво пък, това обяснява защо си тук, изсумтя войникът. Сигурно не си чул новините. Какви новини? По-добре си пини, приятелю, посъветва го войникът, защото, боя се, че току-що се озова на най-отвратителното и опасно място в целия свят. И отново подаде манерката на непознатия. Да си видял едно странно същество. Войникът премигна очудено. След това бавно отпусна манерката. Ти знаеш. Знаеш за Араши Марквета? Зная, че магиосникът на Йонас Марквета е призовал едно от съществата, които вие наричате древни богове. Зная, че е имало два сблъсъка край селото, което спомена. И зная, че сега то се е отправило насам. Войникът не сваляше очи от него. И за това ли дойде тук? Лъконосецът кимна. Последният човек, с когото ми е писано да разговарям, въздъхна войникът, се оказа безумец. Отпусна рамене и отново надигна манерката. Допреди 3 дни си мислех, че ще спечелим тази война. Че ще сложим край на злощастното унмерско управление. Край на 2 десетилетия робство. Погледна лъконосеца, но не можеше да разгледа лицето му под качулката. Знаеш ли, че са ме продавали 2 пъти? 2 пъти за 3 години, на 2 различни господари, като вторият беше жена. Унесе се в спомени за тези времена. И когато Хаурставският флот пристигна в Лосото, не можах да повярвам. Не вярвах, че тези побъркани вещици могат да вършат нещата, за които твърдят хората. После го видях с очите си. Той се усмихна. Бяха 2 жени, по-скоро момичета. Видях ги как покосиха цели 2 отряда унмерски войници, заедно с командирите и придружаващите ги магиосници.
Видях как всички тези въоръжени до зъби мъже се гърчат безпомощно по улиците на столицата, неспособни да мислят, мъчат се да си поемат въздух под тежестта на телепатичната атака. Поклати глава. А бяха само две малки момичета. Лъконосецът продължаваше да го гледа. Когато прогониха унмерите от лосото, а някои натикаха в гетата им, си помислих, че това е краят, продължи войникът. Хаурставското надмощие над унмерите бе равно на унмерското над нас. Отново отпи от манерката. Не очаквах войната да се проточи. Поклати глава. Но сега вече е очевидно, че негодниците нарочно са протакали нещата, бягали са и са се крили. Печелили са време за подлите си планове. Достатъчно време, за да могат да призоват това. Нещо. Войната още не е свършила. Войникът го погледна намръщено. Ако това, което дочухме, е вярно, трябва вече да е приключила. Защото унмерите имат на своя страна божество. Богиня, уточни лъконосецът. А боговете могат да бъдат повелени, също като хората. Войникът се закашля и поклати глава. Знаеш ли колко много сама роли имаше Марквета? Но нищо не постигнаха. Чули си какво стана там? Знаеш ли какво язди тази твоя богиня? Ентропично чудовище. Какво? Войникът сбърчи вежди. Не бих го нарекал така. Веждите му потретваха, докато разглеждаше изправения мъж. Ей, човече, ти така и не каза откъде си. Опитвам се да позная поговора ти. Чувал съм го някъде и преди, но... Млъкна, защото внезапно на двоя на вятъра се появи нов звук. Двамата извърнаха глави на северозапад. Отначало звукът бе слаб, като екот на вятър в пуста пещера или сред штръкнали скали, далечно равномерно туптене, като че ли някой удря земята с огромна пръчка. Скоро към него се присъедини нов звук, по-висок и тънък, сякаш вятърът се бе усилил. Войникът допирома, изтупа прахоляка от ръцете си и се изправи малко неуверено. В другия край на двора се мяркаха силуетите на неговите другари, сновяха напред-назад. Е, това ще да е, каза войникът. Лъконосецът кимна. Да, това същество може да подчинява ентропията на волята си. Бурята е неговият глас. Хората, които избива, стават неговите зъби. И когато ги оголва, ще е за да вселява ужас в сърцата ви. Не му позволявай, инак чудовището, което язди, ще те докосне. И така ще те обрече на цяла вечност невъобразими ужаси. Нямам намерение да се ръкостискам с тази гадост. Затова си имаме топове и далекобойни оръдия. Топовете и оръдията не могат да му сторят нищо. Ами много жалко, изсумтя войникът. Защото освен тях друго нямаме. Ако питаш мен, каза лъконосецът, най-умното е да си плюеш на петите и да избягаш. Войникът изсумтя отново. Загреба нова шепа пясък и разтвори пръсти, наблюдаваше как блещукащият прах се сипе надолу. Не ми плащат, за да бягам, рече той. А и тази пустиня ми омръзна. Ще ми се най-сетне да се случи нещо. Ти какво смяташ? Лъконосецът се извърна, сякаш се готвеше да отговори, ала вниманието му бе приковано към далечното трополене. Бум! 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 Изглежда, бавно се усилваше. Също и придружаващото го пищене. Сега вече по-скоро приличаше на какофония от викове и писъци. Какво е това? Попита войникът. С бързо и ловко движение лъконосецът свали от рамото си оръжието и вдигна капака на колчана. От към черния цилиндър долетя остър пукот и въздухът наоколо се завихри и се стрелна към отвора, повличайки със себе си пясък и прахоляк. Войникът погледна втренчено колчана, после вдигна очи към непознатия. Най-сетне се сетих къде съм чувал такъв говор. Лъконосецът избра една стрела от колчана. На мястото на острието имаше метална капачка. Ти какъв си? Попита го войникът. Саботьор. Трябва да направим нещо за тази буря, отвърна лъконосецът, бръкна под наметалото си и извади предмет с размер на пестник. Приличаше на колба от кехлибарено стъкло, в която бе натъпкан миниатюрен механизъм. Сред запчатите колела и жичките се виждаше стъкленица с течност. Той затвори капака на колчана и въздухът над него се успокои. Лъконосецът допря колбата до върха на стрелата и я завинти. След като се увери, че е здраво закрепена, постави стрелата на тетивата и вдигна лъка към небето. Тетивата извънтя и стрелата литна право в небесата. Само миг по-късно облаците над тях засияха от взрива на причудливия механизъм. Малко след това долетя приглушен тътнеж.
Ако ви е останал барут, каза мъжът, погрижете се да го покриете. Още докато произнасяше тези думи от небето заваляха първите едри капки. Войникът осъзна, че е бил свидетел на унмерска магия. Говорът на лъконосеца бе като този на мъжете и жените, които го бяха притежавали. Небето се разцепи от светкавици, последвани от нови громовни тътнежи. И внезапно дъждът се усили, превърна се в потоп. Дрехите на двамата подгизнаха, пясъкът под краката им стана на мът накал, водата плющеше по глинената стена. Дъждът прочисти въздуха. Сега вече войникът различаваше ясно другарите си, приклекнали около оръдията. Бяха покрили дулата и затворите им с чували и платнища, дори с шлемове, щитове и капаци от съндъци. С всичко, което им бе попаднало. Пехотинците бяха налягали край стената, стиснали пушки и лъкове и загледани към пустинята. Небето бе изпълнено с надвиснали буреносни облаци, които носеха със себе си дъжд и пронизващ ледено-студен вятър. Дъждът се стелеше на телази, зад завесата му проблясваха трепкащи светлини. На юг стърчаха червеникави дюни и криволичещи пясъчни възвишения, като вени върху старческа ръка. Тъкмо оттам, през полето, право към позицията им се носеше същество, родено от кошмари. На външен вид малко наподобяваше пещерна мечка или огромно куче, имаше тъпоно само цуна върху яки плещи, но беше много по-голямо от който и да било звяр на този свят. Нямаше козина, плътта му бе бледа като на труп, но набраздена от странни бръчки и покрита с безброй рани и охлузвания. Вървеше на четири крайника и въртеше глава наляво и надясно, сякаш душеше за плячка. Сияещите му зъби святкаха в сумръка. Изглежда, нямаше очи. Откъм него долиташе някакъв зловещ звук, хор от викове и писъци, като от изпитващи неистови страдания хора. На закрепеното на гърба на това чудовище седло седеше бледа кожа жена с дълга черна коса, която се вееше зад нея като шал. Носеше сребриста броня от безброй метални брънки, толкова гладка и лъскава, че хвърляше от блясъци при всяко нейно движение. В едната си ръка държеше юздите на чудовището, а в другата стискаше камшик, от чието връх изскачаха нащърбени електрически мълнии. Унмерите я наричат дюна, обясни лъконосецът, като надвика крясъците и виковете, идещи от към чудовището. Кралица на царството на тръните има поне още три други по-малки измерения. Дъщеря е на формомените Ляфьорел, когато някои са кръстили баща на сътворението и бог на котела и на ковалнята. Тези, които се боят да я назоват по име, и казват глинената господарка, защото се твърди, че баща я изваял от кал, а сетне я хвърлил в пещта, която бомтяла в зората на времето. Но не се заблуждавай. Тя не е нито родена от пещта, нито е господарка. Тя е ентропат. И чудовището, което язди, не е смъртно създание. Това е Агарот, още една от бащините и твари. Той е непобедимо, неумолимо и вечно, и подобно на своя творец притежава способността да приема всякакви материални форми. Ентропат. Съществата, които наричате стари богове. Фьорел и Дюна са ентропати. Какво търси тя тук? Попита войникът. Влече я войната, обясни лъконосецът. Вероятно магиосниците на Марквета са сключили с нея сделка. Нямам представа. Каквито и да са причините за появата й, баща й не знае, че е в това измерение. Преместването между техния космос и нашия изисква огромно количество енергия, а ентропатите не могат да си позволят да пилеят ограничените си резерви. Фьорел не би и позволил да дойде тук само за да задоволи страстта си към разрушение. Откъде знаеш всичко това? Лъконосецът отметна качулката си назад и избърса капките дъжд от лицето си. Беше унмер, смъртно блед, с остри сурови черти, дълъг тесен нос и изпъкнало чело. Кожата и косата му бяха бели като сол, но очите му, проницателни и умни, като че горяха с зловещ вътрешен пламък. Войникът веднага го позна. Конквилас. Възкликна той. Ти си лорд Аргусто Конквилас. Конквилас предателят. Повелителят на дракони, който бе изменил на сънародниците си заради любовта си към Ария, Хаурставската кралица, чието магиосници наскоро бяха сложили край на десетилетията унмерска власт. Ария ефирната, живият призрак, толкова могъщ телепат, че можеше да къпе ума си в мислите и сънищата на милиони. Вероятно бе научила от своите шпиони за появата на Дюна. Отдавна мечтая да изляза на лов за Арагот, призна Конквилас и отново отвори колчана. Въздухът се завихри и нахлу със свистене и вой в него.
Междувременно богинята Дюна и нейното чудовище се бяха приближили достатъчно, та войниците да могат да ги разгледат. Повечето от тях си дадоха сметка срещу какво са изправени, свалиха оръжия и нададоха отчаяни вопли. Огромното пристъпващо към тях чудовище бе съставено изцяло от телата на тези, които бе убило. Крайниците му бяха покрити с усти, лица, части от брони, мечове и щитове. Гигантска маса от метал и плът. Ала телата, които го изграждаха, не бяха мъртви. Стотици избити войници гледаха с изцъклени очи от коленете и раменете му, тракаха с зъби или крещяха. Как се ловува подобно нещо? Попита войникът. С лък и стрела, отвърна Конквилас. Нагласи стрелата, вдигна лъка и се прицели. Върхът на стрелата бе пръщяща черна точка, която сякаш всмукваше въздуха. Вакуумна стрела. Войникът бе чувал за подобни магиоснически изобретения. Разправяха, че били изработени точно 111 подобни стрели. 101 от тях били изгубени безвъзвратно, изстреляни през света или пратени в небесата. Една имало в двореца на императора на Златното царство Джикай. Взел я от пиратски вожд, като дал за нея 1/10 от империята си, район с размерите на малка страна. Другите 9 държал Конквилас. И една от тях в момента бе насочена към чудовището в пустинята. Конквилас пусна стрелата и тя литна, придружена от пукот и дъжд от черни и бели искри. Попадна точно в главата на чудовището и изчезна. Макар че не виждаше какво става, войникът предположи, че ще пробие черепа на зловещото създание и ще излети от другата страна. После ще продължи вечно да следва същата траектория, през Аламските планини на далечния хоризонт и нататък, към безкрайната пустош на небето, докато не стигне до края на космоса и не се прехвърли отвъд него. Чудовището нададе оглушителен рев, извърна глава към тях и оголи зъби. Сега вече и чуждоземната кралица, Дюна, дъщерята на Фьорел, също насочи вниманието си към войника и неговия спътник. Размаха към шика над главата си и от надвисналите облаци към него се стрелнаха светкавици. «Ще ми се обидиш ли, ако реша да избягам?» Попита войникът. «Ти си човек», отвърна Конквилас. «Мислех, че вакуумната стрела може да спре всеки го». Лъконосецът не откъсваше поглед от Дюна и нейното чудовище. Агарот бе истински водовъртеж от помръдващи трупове и метал, огромна надаваща вопли машина, която се извисяваше над песъчливата равнина и ниските шубраци. Гигантските му копита се забиваха дълбоко в калната почва, докато се приближаваше към тях с обезпокоителна бързина. Конквилас изстреля нова стрела. Тя профуча над глинената стена и оцели приближаващия се звяр. Този път мина през гърдите, където, вероятно, трябваше да се намира сърцето. Но и сега поражението остана без последствия. Земята се тресеше, а Гарот се носеше към тях с нарастваща бързина. Войникът погледна към колчана. Странно, но му се стори, че вътре има повече от 9 стрели. «Колко такива имаш?» Попита той. «Достатъчно», отвърна Конквилас, извади поредната стрела и я нагласи на тетивата. «Не знаех, че са останали толкова много на този свят». Конквилас прати трета стрела към богинята и нейното чудовище и улучи звяра в лявото око. Агарот изрева и блъсна въздуха с копито, но дори не забави ход. Сега, когато ги деляха не повече от 300 метра, другите войници откриха огън с топовете и оръдията. Въздухът се изпълни с дим, земята се тресеше. «Събирам ги», отбеляза Конквилас. «Стрелите! Отвъд края на света!» Конквилас отново вдигна вежди. «За щастие извън пределите на космоса времето не съществува», обясни той. «Вакуумните стрели винаги са там». Изстреля четвърта стрела, сетне пета и шеста в бърза последователност, но всяка преминаваше през чудовището, без да му причини вреда. Конквилас се намръщи. Въпреки това не е чак толкова лесно да ги взема. Понякога ми отнема стотици години да ги намеря, затова не обичам да ги пилея на празно. Колко ти останаха? Лъконосецът свали лъка, втренчил поглед в приближаващия се противник. Дюна и чудовището бяха само на 200 метра от тях. Повечето от останалите войници в двора бяха зарязали оръдията и бягаха назад въпреки нарежданията на командирите да останат по местата си. Конквилас не обръщаше внимание на царящата наоколо суматоха. Вниманието му бе насочено към врага. «Изглежда, Агарот няма мозък и жизнено важни органи», промърмори той. «Не е живо същество в смисъла, който познаваме.
но ако е абстрактно творение, би трябвало да е формиран с волята на своя издач. И там се крие проблемът. Ако искам да го унищожа, боя се, че това ще породи тежки последствия. Трябва ми време, за да потърся по-добро решение. Бръкна в джоба на подплатената си туника, извади сребърна свирка и я надо. Не последва звук, поне такъв, какъвто войникът очакваше да чуе. Но чу крясъците, които скоро изпълниха небето. Дракони! Извика той. Крилатите змии навярно бяха дебнали над гръмоносните облаци. Бяха три огромни чудовища с метални шлемове с рога и шипове и тъмни метални брони, скриващи люспестата им кожа. Истински бойни дракони, ако въобще бе имало други. И сега, по заповед на Конквилас, те се стрелнаха от небето право към приближаващия се противник. Дале Некостол, прошепна Конквилас. Некостол. Какво значи това? Попита войникът. Да действат внимателно. Единият дракон свърна на запад, разперил огромните си криле, а другите два продължиха да се спускат. Кръжаха и често меняха позицията си. В последният миг вторият дракон се дръпна в страни, а третият се метна към кралицата, протегнал грамадните си черни ногти, за да я изтръгне от седлото. Дюна размаха камшика към небето и последва ослепителен блясък. Докато се носеше срещу спускащия се дракон, камшикът се удължи поне 100 пъти. Пукот. Камшикът посече тялото на дракона и го разполови от шията до опашката. Двете парчета паднаха сред облак кръв и оставиха громадно червено петно в пясъка зад кралицата. Крилете на дракона все още потрепваха конвулсивно. Като видяха какво стана с техния другар, другите два дракона нададоха писъци. Богинята размаха триумфално камшика над главата си. Той цепеше въздуха като светкавица. Тя дръпна юздите, чудовището под нея се завъртя, доближи падналия дракон и почна лакомо да поглъща останките му. Нови писъци отекнаха в небето и двата оцелели дракона се стрелнаха от север, летяха толкова ниско, че ногтите им дращеха земята. И в този миг Агарот започна да се променя. Боже милостиви! Провикна се войникът. Какво става? Докато поглъщаше драконовата плът, ентропичното чудовище започна да расте. И докато растеше, променяше формата си. Главата му се издължи, отпред се показа муцуна, пълна с черни зъби. От черепа му израснаха заострени уши. Копитата се превърнаха в ногти. Шията му се издължи и се замята над земята като огромна змия. От гърба му щръкнаха перковидни израстъци, тялото му се покри с полупрозрачни люспи. Прилича на дракон. Ахна войникът. За не повече от 100 удара на сърцето Агарот се превърна в зловещо подобие на крилатата змия. Размаха ципестите си криле и се издигна във въздуха. Около него се надигна вятър, носещ облаци прах и шубраци над земята. Бойните дракони на Конквилас не се поколебаха нито за миг, а се нахвърлиха върху чудовището с зъби и ногти. Некостол! Извика Конквилас. Но беше твърде късно. Още щом доближиха ездачката и зловещото творение под нея ги сполетя ужасна участ. Ентропичното чудовище ги погълна. В един миг драконите и чудовището бяха вкопчени в свирепа борба, в следващия драконите изчезнаха в туловището. Войникът мярна безпомощно пърхащи червени криле, прощално помахване на опашка. И след миг около богинята имаше само празно пространство. Агарот продължаваше да расте. От раменете му се подадоха две шии с глави и зинали пасти, тракащи с черни зъби. Той извърна облещените си очи към мъжете в двора. Подяволите! Изруга войникът. Бягай, каза Конквилас. Ами ти! Дюна и чудовището се носеха над земята към тях. Войникът успя да различи в предните крайници на Агарот човешки останки, кости и ципи от дракон. Разкривени от ужас лица гледаха света около тях и надаваха отчаяни викове. А зад гърба на чудовището се бе образувала истинска стена от пясък, бушуваща пустинна буря. Сега вече побягнаха не само войниците, но и техните командири, ала Дюна, изглежда, дори не ги забеляза. Тъмните й очи бяха втренчени в Конквилас. А той само повдигна вежди. Дъще на Фьорел. Провикна се ловецът. Спри или ще умреш. Чудовището извина долу криле, блъсна въздуха и забави полет. Трите му шии се гърчеха като дебели люспести змии, от устата му излизаше зловещо съскане. Възседналата го Дюна отметна глава и се разсмя. Имаше бледа кожа и изумително красиво лице, с изящно извити вежди, ала въпреки всичко видът и вселяваше ужас.
В очите й нямаше нищо човешко, само сурова и необуздана нечовешка мощ. Бронята й бе като лъскаво огледало, плътно прилепнала, оформяща малките й гърди. Камшикът й пукаше непрестанно и оставяше във въздуха тъмни струйки дим. Косата й се вееше назад като копринено погребално було, повдигано от ветрове, каквито сякаш нямаше в този свят. Ръката, стискаща лъка на седлото, бе татуирана с мънички руни, наподобяващи кървави бръзди. Между тях имаше още дръскотини, като че се бе опитвала да разчеше мястото с надписите. На лявата си ръка носеше пръстен, който изглеждаше изработен само от бяла светлина. Менящото формата си чудовище сведе глава към Конквилас. «Предупреждавам те, Дюна», каза със спокоен глас Конквилас. «Още не е късно да помолиш за милост», отвърна тя. «Коленичи и склони глава и тогава може би ще сложа край на живота ти, вместо да го продължа». Изплези език, сякаш опитваше вкуса на въздуха. «Но успехът на молбата ти ще зависи от това доколко си успял да ме забавляваш, лорд Конквилас. Нямам сметки за уреждане с теб, Дюна. Но ти не бива да си в това измерение. Прибери се у дома, инак не ми остава друго освен да те спра». Агарот размърда криле. «Щом ме има на този свят, значи имам и това право», възрази Дюна. «Силата, която притежавам, ми го дава. И защо си мислиш, че можеш да ме спреш, Конквилас?» «Защото ще те прострелям смъртоносно». Тя се усмихна. «А после баща ми ще ме направи отново и ще изпепели този свят заради постъпката ти. Този разговор взе да ми омръзва, стрелецо». «Фьорел няма да унищожи този свят», възрази Конквилас. «Склонен съм да вярвам, че има планове за него». Тя повдигна вежди. «Склонен си да вярваш». Агарот продължаваше да се приближава. Скоро щяха да са в обсега на Камшика. «Освен това си мисля, че ако умреш, той няма да те създаде наново», добави Конквилас. «Той не те обича, Дюна. Дразни се от похотта ти. А изидването си тук си изложила на риск твърде много от твоя вид». Изведнъж лицето й се разкриви в гневна гримаса. «Как смееш?» извика тя. «Ти! Един просто смъртен? Ти!» Тя се задави и изръмжа. «Как смееш да ме получаваш? Аз съм богиня?» И размаха бича, за да порази лъконосеца. Конквилас пусна стрелата. Тя изсвистя, улучи Дюна точно между очите и мина през главата й. Войникът я чу да свисти в небето нататък. Миг след това богинята рухна по очи върху извития лък на седлото. Без волята й да поддържа формата му, Агарот се разпадна на съставните си части. Истински потоп от кости, драконова плът и трупове се посипа по земята. Войникът гледаше зяпнал от почуда. «Ти я уби!» Беше твърде самоуверена да смята, че няма да го направя. «Уби божество!» «Ентропат», уточни Конквилас. «Но млад и не особено силен. Аз самият съм доста по-стар от Дюна. Но тя е дъщеря на Съзидателя». Конквилас кимна и призна. «Да, малко е неудобно». Войникът не можеше да откъсне поглед от тялото на богинята сред останките от драконови черва и трупове на войници, избити при обсадата на Араш, хора, най-сетне намерили покоя на смъртта. «Какво според теб ще направи Фьорел?» попита той. «Не зная какво ще направи», отвърна Конквилас, втренчил поглед в лъка си. «Фьорел е ужасен заядливец. Сигурно има планове за този свят и вероятно и за мен. Може да се опита да ми види сметката още утре, или след 300 години. Или просто да забрави за случката. Дюна винаги му е създавала проблеми. Нима вярваш, че ще си затвори очите пред това, което направи?» Конквилас свира мене и отвърна. «За всеки случай ще си събера стрелите. 272 години по-късно, едно. Момичето под водата, намираше се в плитък циркус, заобиколен от гранитни скали, приличаха на гигантски чудовищни вълни. Заснежените им върхове сияеха на светлината на милиарди звезди, на съзвездия, разпръснати из космическия небосвод като стъклен прах. Въздухът бе пронизващо студен, толкова мразовит, че сигурно съвсем скоро щеше да умъртви белите и дробове. Тя чуваше шума на ручеите от към планината и свистенето на вятъра, вдигащ снежен прах над планинските склонове. Отгоре, подобно на дъжд, се сипеха дребни кристали, блещукащи на фона на черното небе и звездите. Тя си пое въздух и едва не се задави. Основата на циркуса бе изкуствено изравнена и прокопана така, че по краищата се виждаха дълбоки вдлъбнатини. Всяка бе напълнена с отрова от различно море и осветена отдолу.
Изкуствените езера сияеха като отворите на химична фурна. Тя разпозна червеникавия оттенък от море Регис, морето на кралете, и воднисто зеления на Злачно море, а по-нататък светло кафеникавия на море на светлините. Но имаше и още водохранилища с отрови, непознати за нея, кладенци, облицовани с хромирани плочи, над които мъждукаха разноцветни сияния. В центъра на скалната конструкция, подобно на изхвърлена на брега и прекатурена на една страна ладия, се издигаше колиба от драконови кости. От вътрешността й се процеждаше призрачна светлина, хвърляща наоколо издължени танцуващи сенки. Някой или нещо се движеше вътре и се стори, че дочува звук, като от хлъзгащо се по стоманато чило. После вятърът се усили и заглуши звуците. Янти направи няколко крачки към колибата и спря. В длъбнатината вдясно от нея бе пълна с кехлибарена течност. На няколко лакътя дълбочина видя превита фигура, по-скоро труп, отколкото човек. Беше гол до кръста, стиснал кокалените дръжки на рало, чието стоманен лемеж бе заровен в калното дъно. Кожата му бе млечно бяла, косата му се рееше като черна пяна. Всеки път, когато стигаше стената на своя затвор, той обръщаше ралото и продължаваше да оре в обратна посока. По ъглите на помещението бяха окачени перлени фенери, хвърлящи върху зиданите стени зловещи сенки. Янти се приведе, за да погледне мъжа отблизо. Струваше и се познат. Нещо в походката. Вероятно мъжът усети близостта й, защото спря и вдигна глава. Янти потрепери. Мъжът нямаше очи. В отсрещната яма водата бе розова като месо на изкормена риба. В средата бе поставена маса, върху която бяха подредени чаши и чинии. Жена и малко момиче седяха, свели очи към съдовете, в които нямаше храна. Водата придаваше на кожата им болнав вид. Тази гледка пробуди в душата на Янти спомени от нейното детство. Двете жени, също като селянина, и се сториха познати. Не вдигайте очи, моля ви, не вдигайте очи. Жената и детето погледнаха към нея едновременно. Янти извика, притисна корема си с ръце и хукна към колибата, като тръскаше глава, сякаш можеше да изхвърли виденията от ума си. Докато тичаше, видя още мъже, жени и деца в наводнените ями, някои не помръдваха, други бяха заети с най-обикновени задачи, сляп старец се опитваше да поправи крака на маса, сляп учител прелистваше празни страници, двама слепци се бореха над връзка бронзови ключове. И всичките й бяха познати, защото идеха от спомените й, макар и променени, както се случва в сънищата. Най-сетне стигна колибата, спря и се помъчи да успокои разтоптяното си сърце. В процепите между драконовите кости се виждаше червена светлина. Мярна от блясъци от пламъци, част от ръждясала метална маса, куки и вериги, окачени на тавана. Опря длани на гладките подпори и над зърна между тях. Върху металната маса бяха подредени малки стъкленици и чусай, а после видя и точилото, което бе чула. Но нямаше меч. Нито човек. Ти си била, значи. Янти се обърна. Унмерският принц бе застанал пред вратата на колибата. Беше точно толкова хубав, колкото го помнеше, млад, с бледо лице, строен, с властно оформена брадичка и сламено руса коса. Носеше бяла униформа, обшита с сребрист брокат и украсена на яката с скъпоценни камъни. Позата му издаваше самоувереност и арогантност, типични за благороден наследник. В ярките му виолетови очи блещукаха зловещи пламъчета. Очи на старец, в контраст с младежката външност. Ръката му бе положена на дръжката на извита сабя, напъхана под червения шарф на пояса. Погледът му се плъзна за миг по разкъсаната и окървавена хаурставска роба, сетне се вдигна към очуденото й лице. «Знаеш ли къде си?» попита той. «Сънувам ли?» «Аз сънувам», поправи я той. «Това е мой сън. А ти си неканена гостенка». Янти неволно се присви под втренчения му поглед. Изведнъж болезнено осъзнав какво жалко състояние са дрехите й, изранените й крака. Вдигна ръка да прикрие подпухналата си устна. «Може пък сънят да е мой», каза след миг. «А ти да си натрапникът. Как бих могъл да проникна в ума ти?» «Ами аз в твоя. Ти си хаурставка». «Не съм». Откъм планината внезапно долетя тътен на гръмотевица и Янти се стресна. Сякаш този свят на сънищата по някакъв начин бе дал воля на гнева й. Звездите отгоре, допреди миг съвсем ясни в небето, сега се скриваха зад пелената на ниски облаци. Принцът вдигна глава и на устните му затрептя усмивка. «Ето че вече променяш света», рече той.
Поемаш контрола в свои ръце, осигуряваш си надмощие. Хаурставски номера. Нова Грамотевица. На север проблесна светкавица и озари циркуса и планината наоколо. В този миг на Янтии се стори, че се намират на дъното на океан, в който бушува буря, че гранитните върхове всеки миг ще се стоварят върху тях и ще ги смажат. Но после тихият студен мрак се върна. Казах ти, че не съм Хаурставка, каза тя спокойно и тихо. Той продължи да я разглежда, с мръщи увежди. После се обърна и махна с ръка към каменните ями. Тези планини са лакунареси, а водохранилищата. Погледът му се замъгли като на човек, погълнат от спомени. Чувал съм разни истории от баща ми като малък за това място и за това понякога го сънувам. Поколеба се и неволно почеса бледорозовия белек на брадичката си. В истинските ями не са тези хора. Ти ги доведе с теб. Те са от твоите спомени. Белите му зъби лъснаха. Може ли да те попитам защо всичките си ги представяш слепи? Янти извърна глава. Сърцето й блъскаше в гърдите. Бурята започна да отслабва. Облаците изтъняха до мъгла и малко след това в яркото студено небе отново заблещукаха звезди. Как се казваш? Попита той. Янти. Аз съм. Паулус Марквета, каза тя. Познаваш ли ме? Ако само знаеше истината, колко пъти го бе наблюдавала отдалече. Беше го виждала през очите на другите пленници, самотен затворник, държан дълбоко в подземията на Хаурставския дворец. Беше разглеждала спящото му лице, златистите букли над челото му, спокойното му умиротворено лице, красавец, който няма представа за властта си над нея. А през очите му бе чела писмата, които бе писал на умиращата принцеса. Бях с теб, когато тя издъхна и се искаше да каже. В най-самотните ти мигове стоях до теб. В мислите си те държах за ръка, целувах те по челото и се топях от обич по теб. Но не смееше да му го каже, дори в съня си. Всички те познават, отвърна тя. Синът на крал Йонас Призователя. Йонас Призователя, рече той. Това е едно от по-лицеприятните му прозвища. Тези, които го винят за упадъка на моята раса, го наричат Йонас Бялото сърце. Той стисна устни, все така намръщи увежди. Виждал съм те и преди, Янти. Тя поклати глава. Да. Два пъти. Единият път с Брайана Маркс. И после още веднъж, при входа на двореца, след атаката. Един мъж те отнесе. Един мъж. Янти не помнеше нищо от онзи момент. Ти беше в безсъзнание, продължи принцът. А спасителят ти бе облечен с унмерска броня и носеше унмерски оръжия, но беше човек. Войник, не Хаурстав. Кожата му бе покрита с саламурени изгаряния. Изглеждаше като... Принцът изсумтя. На унмерски му казваме като бойно поле. Грейнджер. Твърде често бе надзъртала пред очите му и бе видяла обгорените му от саламур ръце, стискащи штурвала на отвлечената императорска пароходна яхта, докато преследваше Хаурставската фрегата. А после я потопи. Тя си спомни битката, оръдейната канонада, димът и виковете. Грейнджер бе таранирал чуждия кораб, а после го влачи като труп на дракон, докато Етан Маскелин не преряза въжето. По това време вече бяха изоставили потъващата яхта. Грейнджер си бе заслужил смъртта заради алчността си и страданията, които бе причинил на Янти и майка й, ала въпреки това тя не изпита желание да го гледа как се дави. Нима се бе върнал за нея? Семейството ми дължи на този човек огромна благодарност, продължи Марквета. Ще бъде щедро възнаграден. Защо? Той ни освободи. Не. Тя се помъчи да си припомни какво бе станало, но спомените й от атаката бяха мимолетни като снежинки. Имаше някаква бетонна килия. Хаурставски войник. Мъж с бяло пълто. Спомняше си, че вратата се затръшна и че войникът бе облян в пот. Ти с него ли си сега? Попита Марквета. Той ли те пази, докато спиш и сънуваш този сън? Бяха я измъчвали и тя запрати съзнанието си надалече от това ужасно място, откъсна се от собственото си страдание. Беше се реела над морето на призраците, това огромно пространство от възприятия, и в гнева си, в своята ярост бе. О, Божичко! Ще го доведеш ли в двореца Фел? Попита Марквета. Какво направих? Имаш думата ми, че никой от двама ви няма да пострада. Внезапен повей на вятър развя косите й. Усети студения въздух да хапе лицето й. Бурята се върна, придружена от тътнежи като при оръдейна канонада. Битка в морето. Планините около нея внезапно изчезнаха.
Защо Грейнджера бе отнесъл? Не можеше ли просто да я остави там да умре? Марквета местеше поглед между нея и небето. После каза. Май бъркам нещо. Този мъж. Той не те е спасил. Той те е отвлякал. Очите на Янти се напълниха със сълзи. Той ми е баща, каза тя. Ти не разбираш. Не той ви освободи. Аз ги избих. Тя захлипа. Не исках да го направя. Аз. Обърна се и побягна. Чакай. Той успя да я улови за китката. Тя извика. Но той я задържа. Моля те, Янти. Изведнъж я прониза болка, рязка болка, сякаш докосването му я изгаряше. Видя между пръстите му да се процежда кръв и чупокот, когато магията му накара кожата и да изчезне. Той я погледна ужасе ударения и я пусна. Не исках, произнесе, втренчил виолетовите си очи в наранената й ръка. Не го направих аз. Това е от съня ти. Кълна се, само си го представяш. Янти удари, не физически, а инстинктивен мислен замах, колкото да отхвърли младия мъж назад. Той се сепна, после потрепери. Лицето му се изкриви болезнено и той падна на колене. Янти се обърна и побягна. Вятърът се усили, земята се покри с скреж, тънки ледени кори закриваха каменните ями. От дълбините им удавниците бяха вдигнали към нея слепите си лица, на които се четеше няма обвинение. В паниката и ужаса си тя се спъна и падна. Светът се завъртя. Тя тупна на твърдата скала, лицето й бе само на сантиметри от жълтеникавата вода в ямата. Изведнъж видя отсреща себе си. Не беше отражение, а истинска Янти, захлупена под саламура с цвят на слънчоглед. Удавницата Янти седеше на стол и гледаше нещо, което бе стиснала в ръката си. Беше медальон, с повдигнато капаче, за да се вижда мъничкият портрет вътре. Млад мъж с златиста коса. Нейният принц. Не знаеше със сигурност. Момичето под водата не вдигна глава към своята дишаща въздух двойничка, а продължи да гледа медальона, притиснало с другата си ръка под отия си от бременност корем. 2. Грейнджер. След 4 часа постоянна работа с копиращия меч носът на Грейнджер започна да кърви. Той притисна горната си устна с бронираната ръкавица и отдръпна ръка, загледан в червеното петно, което бързо изчезваше в метала сред миниатюрни вихри. Миг по-късно металната ръкавица започна да пулсира в отговор на нарасналата ентропия. Вихрите засияха с причудлива светлина. А след това той усети как енергията от ръкавицата се предава на меча, сякаш унмерското острие я поглъщаше жадно. Ръкавицата потрепери в напразен опит да спре този поток и за няколко секунди между двете унмерски изделия се разрази нещо като война за надмощие. Мускулите на ръката му се свиваха болезнено, той почувства нарастващо напрежение в слепоочията. И после всичко изведнъж свърши. Мечът бе спечелил, както ставаше винаги. Грейнджер направи опит да се отпусне. Искаше да се освободи от оръжието, ала не смееше, преди да е сигурен, че са в безопасност. Мечът бе техният единствен кос. Магичните копия, които създаваше, бяха твърде полезни, за да ги пренебрегва. Най-близкото копие събираше съчки и ги трупаше край огъня, друго се бе навело над пламъците и вареше чай в празна гилза от снаряд. И двамата приличаха до сущ на него, ала бяха призовани незнайно откъде от това дяволско острие, и всеки от тях притежаваше също такова. И двамата носеха унмерска енергоброня, също като тази на Грейнджер, която им осигуряваше неизчерпаема сила и издръжливост, също като на него. Приличаха на него по всичко, същото мускулесто тяло и изопната, покрита с белези от саламурени изгаряния кожа, но въпреки това му бе трудно да мисли за тях като за хора. Копието край огъня използваше една от хилядите разпръснати из гората гилзи, за да свари чай. Някои от тези снаряди бяха изстреляни по колесницата на Грейнджер по време на нападението му. Двойникът при огъня бръкна в торбичката на пояса си, извади шепа брезова трева и я пусна в заврялата вода. Унмерският щит, който Грейнджер бе взел от предавателната станция, бе опрян на един дънер на 20 крачки от него. Беше го оставил там, за да не вижда ужасните картини, които от време на време изплуваха върху менящата цветовете си повърхност. Последния път, когато надзърна в прокълнатия щит, видя там сенчеста фигура, която сякаш гледаше към него. Третото копие на Грейнджер се бе подпряло на едно дърво и наглеждаше Янти, а останалите пет се бяха разпръснали из гъстата гора, охраняваха лагера. Някъде в главата си Грейнджер долавяше мирис на влажна почва и усещаше податливата земя под краката им, но всичко това бе като в сън,
Призрачни възприятия, съществуващи в периферията на сетивата му. Унмерската магия едновременно го подсилваше и изтощаваше. Чувстваше се изнервен, на предела на силите си. Погледна третото си копие, но бързо извърна очи. Непокритото му с белези лице го ужаси, а празният поглед. Все едно надзърташе в някаква бездна. Из гората подхвъркваха птички и я огласяха с песните си. Светещи снопове проникваха през короните на дърветата и очертаваха златисти кръгове върху тревата и маха, върху букетите от горски цветя. Ала на духанията на късното лято бе надвиснала друга, тежка и неприятна миризма, миризмата на изгорял барут. От известно време не се чуваха нито оръдейни гърмежи, нито изстрели. Каквато и битка да се бе разразила между освободените унмери и хаурставските батальони, бе приключила. Докато се чудеше дали да събуди Анти, я видя, че помръдва. Изстена, повдигна глава и изстена отново. Седна с видимо усилие и докосна предпазливо раните по лицето си. Устните й се разтвориха. «Къде са ми очилата?» Попита прегракнало, поклати глава, заопипва тревата около себе си, после спря. «Ти си бил, значи, Грейнджър?» «Не ме наричай така», отвърна Грейнджър. «Това ти е името, нали?» Грейнджър не отговори. «Къде са ми очилата?» Повтори тя. «Унмерските лещи. Какво си направил с тях?» Той отиде при торбата. Порови вътре и извади унмерските лещи. Тя протегна ръка. Но Грейнджър се колебаеше. «Те наистина са унмерски. Дай ми ги». Грейнджър погледна малкото колелце отстрани на рамката. Докосна го с палеца на металната ръкавица, но не го завъртя. Ама че проклетия! Вътре със сигурност имаше някаква магиосническа сила. Бронята му вече реагираше, трупаше енергия, за да се пребори с другата, стаената в очилата. «Може би са опасни», каза той. Още докато го казваше усети остра болка в пръста, която премина през лявата ръка. Изпусна очилата. Изглежда, те се бяха опитали да отмъкнат енергия от ръкавицата. «Дай ми ги!» Извика Янти и ги взе от земята. Сложи си ги, завъртя колелцето и премигна. «Внимавай», каза той. «Не знаеш какво». «Теб пък какво те еня?» Попита тя. Вече гледаше право в него. Грейнджър бе свикнал с невиждащия и взор, с объркания начин, по който въртеше глава и се преструваше, че може да гледа през тези нейни безполезни очи. Но сега от това нямаше и следа. Нещо се случи с нея в мига, когато завъртя колелцето. Очите й изглеждаха съвсем нормално. Реагираха адекватно. «Ти ме виждаш!» Възкликна той. Янти направи гримаса, нещо средно между нахална усмивка и насмешка. Като че ли понечи да каже нещо, но после поведението й внезапно се промени и тя се намръщи. «Ама че странна работа», промърмори. «Усещам. Наоколо има 9 души, но...» Тя се поколеба, все така смръщила озадачено вежди. «Какво е това?» «Все едно, че е един и същи човек в 9 варианта, но...» Вдигна очи към Грейнджър. «Те всички са като теб. Как го правиш?» Грейнджър усети тежестта на меча в ръката си. Почувства нарастващо безпокойство, същото, каквото изпитваше всеки път, когато разбираше, че Янти гледа през очите му и че чува света през ушите му. Част от него бе отвратена от това и той инстинктивно искаше да я прогони от главата си, но прагматичната му страна го подканяше да запази спокойствие. «Унмерски номера», отвърна сухо. «Нямам представа как се получава. Тези очила наистина ли ти помагат да виждаш?» Тя потрепери. «Божичко, това е страшно. Те са празни». «Какво?» Тя поклати глава и отново потръпна. Вдигна ръка и се докосна по врата. «Откъде взе тези очила?» Попита Грейнджър. «Намерих ги. Какво значение има?» «На унмерски кораб». Мълчанието й потвърди подозренията му. Янти се беше намирала на същия ледоразбивач, който бе откарал Грейнджър на север, до предавателната станция в Пертика. До мястото, където беше открил цял арсенал унмерски оръжия, който пък му бе позволил да я спаси. Корабът с мъртвия капитан. В главата му отекнаха думите, подхвърлени от унмерския оператор, но това не му попречи да достави стоката и после да те докара тук, нали? Дали пък точно той не бе натикал очилата в ръцете на дъщеря му? Ами останалото? Предавателната станция, на която се бе озовал, обучението му с енергобронята, фазиращия щит и копиращия меч, бягството му и последвалото пътуване до Ел, дали всичко това не беше планирано предварително?
В края на краищата резултатът от тези малко вероятни събития бе, че сега унмерите бяха свободни, а техните хаурставски поробители бяха или избягали, или мъртви. Колкото повече мислеше за това, толкова по-сигурен беше, че са ги манипулирали, местели са ги като пионки върху шахматна дъска. Думите на Хериан правеха невъзможна случайната му поява на това място. И въпреки това сложността на подобна многоходова комбинация го объркваше. Откъде унмерите можеха да знаят за Янти? Хериан се бе представил като оператор. Сега обаче Грейнджер се питаше какво всъщност значи това. Къде сме? Попита Янти. На няколко мили южно от двореца, отвърна Грейнджер. Около една левга. Битката утихна. Каква битка? Унмерите завладяха двореца, обясни той. Използваха някакво оръжие, нещо, което косеше хаурставските телепати като сърп. Има стотици убити, може би хиляди. Оцелелите избягаха във военните лагери в гората или в портел. Хаурставските бойни отряди се спуснаха да разузнаят какво става в двореца. Последваха престрелки. В гората видях лев Котомиран Унмер. Но от известно време се възцари тишина. Тя изглеждаше погълната от мислите си. Или пък съзнанието й се рееше в нечия друг ум. Никога не знаеше със сигурност какво точно вижда във всеки един момент дъщеря му. Изведнъж тя потрепери и Грейнджер зърна в очите и гняв. Янти подсмръкна и обърса носа си с ръкав. Какво правим тук? Тръгваме. Къде? Той свира мене. Дори не знаеш. Към портел, каза той. Ще намерим някой кораб, който... Какъв кораб? Нямам представа. Ама наистина си се подготвил старателно, а? Подхвърли тя с изненадващо огорчение. За червените й очи го гледаха ядно. Имаш ли пари? Той не отговори. Сигурно и за това си разчитал на мен. Грейнджер реши, че е търпял достатъчно и изръмжа. Аз те измъкнах от онзи проклет дворец. Сега млъкни и остави на мен да направя останалото. Ти си ме измъкнал. Повтори тя невярващо. В действителност той бе заварил в двореца истински хаос, с безброй хаурставски трупове и лев Котомиран и унмери, освободени от килиите за изтезания и кръжащи като умопобъркани по запречените от мъртви тела коридори. Появата му в този момент бе напълно случайна. За пореден път съзря зад всичко това ръката на скрит манипулатор и това го обезпокои сериозно. Време беше да се махнат колкото се може по-далече от тук. Можеш ли да ходиш? Попита той. Никъде няма да дойда с теб, отсече тя. Нямаш избор. Връщам се в двореца. Не, няма. Още щом го каза, видя как дъщеря му стиска зъби и ноздрите и се раздуват. Знаеше какво ще последва. Когато Янти се инатеше, правеше го до край. Нямаш никакво право да ме спираш, заяви тя. Опита се да се изправи, но изохка от болка и се отпусна на земята. В този миг изглеждаше много по-малка от 15 годишна. Или вече беше на 16, само с няколко години по-млада от майка й, когато Грейнджер я срещна. Но ето я тук, покрито с рани дете, седнало на тревата и готово да се разплаче. Едно от копията на Грейнджер приклекна до нея сякаш възнамеряваше да я успокоява, макар да не му бе давал подобни нареждания. Той понечи да му се скара, но Янти го изпревари. Махни се от мен. Кресна на копието. А след това се разхлипа. Грейнджер нареди на копието да се отстрани. Контролът му върху копията бе станал почти инстинктивен. Все едно да държиш в главата си едновременно няколко съновидения. Можеше да се прехвърля във всяко от тях да се озове някъде в гората, да събира съчки или да е клекнал до огъня и същевременно да прави неща, за които не се изискваше голяма концентрация. Погледна Янти объркано, не знаеше какво да направи, после отиде при огъня, където негово копие вареше чай. Не би и помислил да разговаря с него, нито да се отнася към което и да било от тези магиоснически творения като към човек, затова просто вдигна импровизирания чайник и го занесе при Янти. Усещаше топлината през металните ръкавици. Изпий това. Махни се. От него болката ще попремине. Тя си издуха носа и изтри сълзите от очите си. За миг той си помисли, че ще замахне и ще блъсне чайника. Но изглежда вече се бе успокоила. Взе чашата от ръката му. Мирише на трева. Ами всъщност си е трева, отвърна той. Брезова трева и разни билки. Правехме си такъв чай в Арамо, когато... Млъкна. Това едва ли я интересуваше. Остави я да посръбва от чая и се замисли над положението.
Намираха се в гористите хълмове под двореца, но наоколо все още имаше доста хаурставски лагери. Сега, когато битката бе отихнала, вероятно щяха да последват преговори между хаурставските командири и остатъците от унмерските сили. Докато вървеше към двореца, бе видял един унмерски военачалник, който със сигурност не си бе изгубил ума. Вероятно този едничък оцелял е бил достатъчен да накара хаурставските войници да преустановят битката. Конвенционалните бойни действия бяха безполезни срещу тези източни магьосници. Нещо повече, сега, когато господарите им бяха мъртви или бягаха, той се съмняваше, че хаурставските наемници ще горят от желание да се сражават. Така че бе назрял часът за примирие. Идеалният момент за него и Анти да избягат. Погледна дъщеря си през рамо и видя, че тя трепва. Дали пак не бе надзъртала през очите му, макар че бе възстановила нормалното си зрение? Няма да го правя, заяви тя. Какво няма да правиш? Няма да ти търся потънали съкровища, ядосано викна тя. Защо всички си мислят, че знаят кое е най-доброто за мен? Тръшна чашата на земята и чаят се изля в тревата. После се изправи, намръщена от болка, и попита. Накъде? Какво накъде? Нарочно ли се правиш на глупав? Накъде е дворецът? Не отиваме в... Грейнджър млъкна. В периферията на съзнанието му се бяха появили мъже на коне. Четирима, петима. Броните им сияеха на слънчевата светлина. Чуваше приглушен тропот на копита и конско пръхтене. След кратко объркване си помисли, че се движат през гората към техния лагер, но после осъзна, че греши. Едно от копията му ги наблюдаваше далече от лагера. Той вдигна ръка към Янти. Почакай малко. И прехвърли цялото си внимание в двойника. Изведнъж се озова приклекнал във висока папрат, на 30 стъпки нагоре в тясно дефиле. Виждаше под себе си част от горска пътека, същата, по която бяха минали рано тази сутрин, на около половин левга от мястото, където бе лагерът им. От двете страни се издигаха стръмни скатове, обрасли с дървета и шубраци. Отрядът бе смесица от хора и унмери, петима, следваха извивките на пътеката. Двамата отпред бяха унмери, високи и бледолики, с светло-зелени копринени ризи с цвета на дърветата и храстите и тъмни на метала в оттенъците на земята и камъните. Докато приближаваха мястото, където се спотайваше Грейнджър, той зърна блещукане на скъпоценни камъни, инкрустирани колани, дръжки на мечове, кинжали и колчани застрели на гърбовете им. Най-предният ездач бе строен момък с златисти коси. Грейнджър го позна. Беше младият лорд, когато бе срещнал в преддверието на двореца, докато изнасяше Янти. Зад него яздеше възрастен унмер с благородно лице, обрамчено с бяла коса, продълговата брадичка и същите тъмно-виолетови очи като на младежа. Следваха ги трима стражи с обикновени ризници и стоманени епалети, чиято повърхност изглеждаше изтъркана от дълги години служба. Присъствието на тримата човешки войни в компанията на двама унмери несъмнено говореше за някаква уговорка между тях. Момъкът вдигна ръка в знак да спрат. После погледна право към мястото, където се спотайваше Грейнджър, и извика. Надявам се, че не си стискал меча непрестанно. Тези оръжия имат неприятното свойство да изпичат човешки мозъци. Грейнджър бе изненадан и разочарован, че са го разкрили толкова лесно. Не виждаше смисъл повече да се крие в храстите, затова се изправи и извика. Какво искате? Младият мъж гледаше спокойно. После каза. Аз съм принц Паулус Марквета. Почака малко, но отговор не последва и на лицето му трепна усмивка. Всъщност, господине, търсех тъкмо вас. Не те познавам, провикна се Грейнджър. Аз вас също, бе отговорът на Марквета. Но изглежда, че дължа свободата си на вашата дъщеря. Смуши коня си по пътеката и оръжията му издрънчаха. Седлото му бе обсипано с скъпоценни камъни. Двамата с чичо ми, херцог Киродвейл, сме последните унмерски благородници Фел. Хаурстафите избиха останалите, някои хвърлиха в затворите на лосотанските гета. Други пък лишиха от разум. Докато се приближаваше, докосна лявото си око сякаш да покаже къде хаурстафите забиват левкото миращите остриета. Сега сънародниците ни са принудени да се бият в гората спешени, като обикновени бегълци, продължи момъкът. Конят му бе спрял на пътеката точно под Грейнджър. Каним ви да се върнете в двореца с нас и да приемете нашето гостоприемство. Ще ви осигурим транспорт до Портел веднага, щом решите да заминете.
Лицето на Грейнджер остана безстрастно, ала мислите му се гонеха в трескав бяг. Янти. Нима принцът наистина вярваше, че тя стои в основата на ужасните опустошения, довели до неговото освобождаване? Сякаш нечия невидима ледена рука стисна сърцето му. Завладя го отчаяние. Всяка фибра от съществото му жадуваше това да не е истина, но се боеше, че е точно така. Хаурстафите се бяха ровили дълбоко в ума на дъщеря му, ум с необичайни, вероятно неразкрити сили. Ум, от който се бояха. Бяха се опитвали да открият докъде се простират границите на способностите й. Страхуваха се, защото усещаха, че са уязвими за силата й. Какво ли неволно бяха отключили там? Принцът се мръщеше озадачено, чакаше отговор. За да спечели малко време, Грейнджер попита. Казваш, че пътищата са отворени? Успяхме да постигнем временно споразумение с дворцовата стража и хаурстафското командване, отвърна Марквета и повдигна рамене. Макар че все още има много въпроси за обсъждане, насилието е преустановено. Пътищата са много по-безопасни, отколкото бяха с нощи. В такъв случай не ни е нужна помощта ви, каза Грейнджер. Бях сигурен в това, отвърна Марквета. Но какво ще кажете за дъщеря ви? Бедното девойче се нуждае от време, за да се възстанови след преживяното. Защо да вървите чак до Портел, след като може да похапнете при нас и да прекарате една нощ в пухени легла? Нищо и няма, изръмжа Грейнджер. Отиваме си у дома. Възрастният Унмер също смуши коня си, изравни се с принца, приведе се и му прошепна нещо. Марквета кимна и пак се обърна към Грейнджер. Ще ви ескортираме до Портел. Не ни е нужен ескорт, опъна се Грейнджер. За нас ще е чест. Казах, не. Принцът го гледа няколко секунди, после погледът му се плъзна към магиосническия меч. Устните му бяха извити в усмивка, която не беше съвсем ехидна, всъщност дори не беше усмивка, ала във виолетовите му очи се мярнаха гневни отблясъци. Лицето му бе бледо като паяжинова коприна, косата му с цвят на златни жички. Мъжът до него бе със ухрен, но с изправени рамене, с стойката на ветеран. Грейнджер видя върху ръката му татуировка с геометрични фигури, каквато предпочитаха да носят магиосниците ентрописти, ала нямаше и следа от някакви усилвателни механизми или устройства, до каквито често прибягваха тези дяволи. Двамата унмери се спогледаха и за един кратък миг Грейнджер бе сигурен, че разговарят. Накрая Марквета поклати глава и каза: «Добре. Никому няма да натрапваме гостоприемството си». Погледна за миг Грейнджер в очите, после кимна към копиращия меч. Съветвам ви да внимавате с това оръжие, благородни господине, инак наистина ще ви погълне изцяло. След тези думи дръпна юздите и обърна коня. Останалите ездачи го пропуснаха да мине. Момъкът се отдалечи по пътеката, без да поглежда повече към Грейнджер. Останал сам, стиснал дръжката на меча, който дори не му принадлежеше, Грейнджер ги изпроводи с поглед. Щом конниците се скриха зад завоя, той си поедах и премести съзнанието си от далечното копие до своето оригинално тяло. Ала твърде дълго бе останал в другия. Завръщането му бе като свестяване след яктопаник. Светът около него бе замъглен и се люшкаше. Слънчевите лъчи се процеждаха през мрежата на ретината му, в ушите му ечеше тропот като от бясно препускащи коне. Всичко това изчезна бързо. За един кратък момент нищо наоколо не изглеждаше реално. Стомахът му се сви и той едва не повърна. Клекна и се подпря на ръце. От устата му се стичаше горчива слюнка, ноздрите му бяха изпълнени с миризмата на влажна почва и диви цветя. «По-добре да тръгваме», каза, без да поглежда Янти. После се огледа. Янти беше изчезнала. 3. За връщане в двореца, Грейнджер се прокле за собствената си недалновидност. Колко време бе отклонено съзнанието му? Само няколко минути, а ето че. Трескавото претърсване на гората не даде резултат и той затвори очи, стисна зъби и остави на възприятията на останалите копия да нахлуят свободно в главата му. Поклащащи се зеленикави папрати. Жълти листа сред потъмнели клони. Насекоми, реещи се във въздуха като цветен прашец. Висока трева. Обрасъл с мъх камък. Почва. Лишай. Пеперуда, пърхаща над бели цветя. Изсумтял морено и откъснал мъси от това нашествие. В ушите му кънтеше екот като от удреща се стомана, сякаш измислите му препускаха бойни колесници. Усети на устните си вкуса на кръв. Нито едно от магиосническите копия не успя да открие Янти.
Но, разбира се, тя можеше да вижда през техните очи, стига да беше достатъчно близо. Сигурно знаеше къде е всеки от тях и така с лекота им обягваше. Грейнджер въздъхна дълбоко и уморено. Как да намериш човек, който не иска да го намериш и знае къде точно го търсиш? Усещаше неприятен сърбеж в очите, крайниците му като че бяха налети с олово. Все още чуваше далечния метален грохот на въображаемите колесници. От време на време пред погледа му изникваха образи, пратени от копията му. Очите му неволно се спряха на подпряния на дъне разщити, сърцето му се сви. Върху кристалната повърхност пламтеше зеленикав огън. Не се виждаше нито едно отражение от околния свят. Да гледа щита бе като да гледа в димящото сърце на космоса. А там се спотайваше безумие. Грейнджер се зачуди дали да не остави тази проклетия там, където си е. Дори докосването до щита караше нервите му да се изопват. Не беше сигурен, че има достатъчно сила, за да го вдигне. Но от друга страна, Хериан бе споменал за невъобразимите сили, спотайващи се в неговите призми, много по-неуловими и опасни от тези в меча и бронята. Нищо не можеше да проникне през този изкован в бездната щит, дори вакуумна стрела. Той бе неуязвим даже за разрушителното въздействие на унмерите. Хериан бе обяснил, че това е възможно, защото щитът съществувал едновременно в много светове, споделен от множество войни в повече от един космос. Грейнджер нямаше представа кои други биха могли да носят точно този щит или къде се намират, знаеше само, че вероятно нямат нищо общо с човешкия род. А след това Хериан бе намекнал, че щитът има и още по-грандиозна и страховита сила, т.е. че не е невъзможно да бъдат призовани и другите негови притежатели. Как да се раздели с подобно съкровище? Грейнджер вдигна щита и го намести на ръката си. По повърхността на щита пробягаха светлини и след един кратък миг, през който Грейнджер се бореше с главозамайването, безбройните фасети се превърнаха в зеленикаво-черен океан. Грейнджер се огледа, смутен и объркан. Къде се намираше? Насред море? Сред бушуваща буря? Но не, допреди миг около него имаше гора. А после дърветата и храстите се появиха отново, като палитра от разноцветни багри. Пред погледа му изникна поляната и обраслите с мъх дънери. Щитът сякаш бе лек като перце, ала същевременно той едва успяваше да го повдигне. И някак си се беше вкопчил в ръката му, сякаш я пронизваше с множество малки игли. Грейнджер се закашля и не се изненада да види, че храчката му е примесена с кръв. Намести щита, метна торбата през рамо и сложи дясната си ръка на дръжката на меча. И така, едновременно прегърбен под непосилна тежест и изпълнен с неестествена сила, се затича през гората. Усещаше, че тялото му е в плен на някаква странна магия. Но опита да се съсредоточи върху предстоящата задача. Може да не знаеше къде е Янти в момента, но със сигурност знаеше къде ще отиде. Макар че бе глуха и сляпа, Янти рядко се губеше, тъй като избягваше да се отдалечава от другите хора. В края на краищата нали тъкмо чрез техните очи и уши възприемаше околния свят. През целия си живот трябваше да преодолява една неприятна особеност на способностите си, когато никой не гледаше към нея, тя не знаеше точно къде се намира. Тъкмо този недък бе довел до развиването на една привичка, която майка й бе кръстила поведение, търсещо внимание. В случая с Янти обаче търсенето на чуждо внимание бе необходимо условие, за да оцелее. Всичко това се промени с появата на унмерските очила. С тях тя виждаше както всички. Можеше да се наслаждава на трепкащата слънчева светлина, процеждаща се през короните на дърветата, на пърхащите над цветята пеперуди, на влажната повърхност на зеления мъх. Една муха прожужа край главата и тя замахна с ръка. Беше странно, че вижда всички тези неща. Ала това не пречеше на свръхестествените и сетива да останат настроени. Всеки път, когато затвореше очи, тя усещаше присъствието на двореца на няколко мили от нея. Беше като огромно светло петно, увиснало насред мрака, комбинация от възприятията на всички, които се намираха в него. И все пак унмерските очила й бяха разкрили един нов свят на пълна свобода и тя не можеше да му обърне гръб. И те, както повечето очила, поддържаха физическа връзка с магиосник, живял в миналото. С леко завъртане на колелцето за настройка отстрани тя получаваше възможност да вижда всичко, на което е бил свидетел някогашният им притежател във всеки момент от живота му. Умът ѝ бе свързан, през необятните простори на времето, с неговия ум и тя можеше да снове напред-назад и с спомените му колкото си иска.
Очилата й позволяваха да гледа през неговите очи, но и на него, през нейните. Всеки нормален, зрящ човек, използващ очилата, би станал жертва на необясним парадокс, довеждащ до разпад на магията, парадокс, който Етан Маскелин бе нарекал терминал на обратна връзка. Космосът не позволяваше на никого да надзърта в собственото си бъдеще. Но за разлика от другите хора, Янти бе сляпа. Не можеше да вижда света с очите си. Затова пък можеше да го разглежда с помощта на това устройство. По някаква странна игра на съдбата и метафизиката тези обикновени евтини очила, смятани за безполезни от повечето хора, и даваха възможност да чува и вижда света, в който живее. Докато крачеше през озарената от слънце гора, една мисъл внезапно накара сърцето й да се свие болезнено. Спомни си онзи момент, когато хората на Етан Маскелин бяха захвърлили обезобразеното от саламурата тяло на майка и в отровните води. Тогава Янти бе на много левги от тях, на борда на кораба, който плаваше към крепостта на Маскелин на остров Скит, но бе наблюдавала всичко през очите на майка си. Етан Маскелин, прочути маняр, метафизик, престъпен главатар, психопат. Поредният от хората, поискали да притежават Янти, за да използват странната й дарба да открива съкровища. Животът ти бе низ от подобни връзки. Янти бе тази, която печелеше пари, за да могат двете с майка и да преживяват след войната в Ивансроум. Бяха избягали от холерната епидемия, като работеха за един маняр и контрабандист. Но флотът на император Хю бе сложил край на незаконните операции. Прекараха я през инквизицията, а после я натовариха на кораб за Етогра с хиляди други военнопленници. Един господ знаеше какво можеше да стане с тях, ако Хана не бе познала Грейнджър сред тъмничарите. Имаше смесени чувства относно факта, че Грейнджър е баща. Макар да им бе дал подслон, той се бе опитал да я продаде на Хаурстафите, което едва ли бе изненадващо. Това бе станало преди да е наясно с способностите й, преди да осъзнае колко е ценна. Но тогава бе вече твърде късно. Новината за тайната й сила бе стигнала както до Етан Маскелин, така и до водачката на Хаурстафите Брайана Маркс. И така за пореден път животът на Янти се беше променил заради нуждите и желанията на другите. Хаурстафите я бяха отнели от Маскелин по същата причина, поради която Маскелин я бе отмъкнал от Грейнджър, а след това се бе опитал да си я върне, като бе бомбардирал двореца им. А сега Грейнджър се бе върнал, за да я отведе в Ел. Безкраен цикъл. Янти бе решила, че и стига. Беше и омръзнало да прави това, което другите искат от нея. Беше и писнало да е тяхна играчка. Когато бяха осъзнали мащабите на силата й, Хаурстафите си бяха дали сметка каква заплаха може да е за целия им начин на живот. Но вместо да се опитат да я привлекат на своя страна, бяха решили да я убият. В килията за мъчения бяха проникнали в ума и толкова навътре, че бяха отключили нещо в нея. Докато се бяха опитвали да разберат ума й, без да искат, бяха задействали друга, още по-могъща способност. И Янти бе прибягнала до нея, с разрушителни последици. В гнева си бе поразила своите мъчители и бе дала на унмерите възможност да избягат от затвора. Когато се сети за Паулус Марквета, сърцето й неволно затуптя. В него виждаше сродна душа. И той като нея знаеше какво е да си бил поробен. Беше сигурна, че не би я съдил за това, което бе направила. Не би я презирал. Ако можеше да разчита на нечия прошка, то бе само от този унмер. От своя принц. Спря при един храст, под който растяха цветя, толкова бели, че приличаха на скреж. Познаваше уханието им от детството си в Ивансроум, но не можеше да си спомни как се казват. Постоя над тях няколко минути, изпълваше дробовете си с аромата им, наслаждаваше се на свежестта им. А после долови наблизо някакво движение. Едно от копията на баща й се навърташе наоколо. Премести съзнанието си в ума му и видя обкованите му с метал ботуши да пристъпват в меката почва. Изведнъж се озова в друга част на гората. Беше странно да се прехвърли в съзнанието на едно от тези магиоснически творения, съвсем различно от това да е в ума на друг човек. Всички сетива присъстваха, но липсваше нещо. Нещо неопределимо. Янти погледна през очите му, осъзна, че се е приближил твърде много до нея, и побягна. Не беше трудно да избяга от това и останалите копия и скоро се озова в тясно дефиле в усамотена част на гората. Магиосническите двойници на Грейнджър бяха някъде на запад, близо до една от артилерийските позиции, където теренът бе по-проходим заради многобройните пътеки, Янти знаеше, че от тук ще стигне по-бързо до двореца.
От време на време чуваше откъс лечни изстрели. Вероятно ловци. Усети недалеч от нея да притичва Елен и когато затвори очи и насочи съзнанието си нататък, видя свят, изпълнен с птици и насекоми и озарен от мека светлина. Още няколко часа се скита из гората, докато най-сетне, когато слънцето клонеше към хоризонта, стигна до скалната тераса над бившия Хауерставски дворец. Дим продължаваше да се кълби над разрушеното източно крило, където снарядите на Маскелин бяха превърнали в развалини прекрасната фасада и високите прозорци. Дворцови стражи и прислужници разчистваха останките в търсене на оцелели. Няколко редици мъже и жени си предаваха камъни и ведра с прах и мазилка, трупаха ги в страни от разрушеното крило. Янти с изненада забеляза между тях и неколци на унмери. От към гората се зададоха унмерски конници, предвождани от принц Марквета. Нямаше как да не го познае заради ярко-русата коса и царствената му осанка. Принцът слезе от коня и се приближи до един от работниците. Каза нещо на стражниците, обърна се и даде знак на хората си да слязат от конете. Янти се изненада, когато принцът и охраната му се присъединиха към останалите. Опасенията й, че долу може да я посрещнат враждебно, взеха да се разсейват. Час по-късно, когато Янти се появи от към гората, те продължаваха да разчистват разрушенията. Принцът и унмерските конници бяха подпъхнали тежък метален лост под един масивен отломък и се опитваха да го вдигнат. Марквета бе целият в прах и пот и в първия миг я погледна разсеяно. Ала в следващия я позна и втренчи поглед в нея. Унмерските конници също вдигнаха глави, пуснаха лоста и се втурнаха към захвърлените наблизо лъкове. Янти осъзна, че все още е облечена с хауерставска роба, и каза: «Спрете! Няма да ви направя нищо лошо!» Унмерските конници продължиха да я гледат с нескрито опасение. Но после очите на Марквета се разшириха от изненада и той възкликна: «Това си ти, Янти! Момичето от моите сънища!» Тя кимна смутено. «Но баща ти?» «С баща ми не сме на едно мнение относно моето бъдеще», каза тя. Младият принц слезе от купчината от ломки и изтупа ръце. Докато я приближаваше, в очите му се долавяше любопитство. «Най-сетне имам възможност да поговоря с теб», каза той. Улови я за ръката, усмихна се и неочаквано коленичи пред нея. «Благодаря ти, скъпа Янти. Ние, унмерите, сме ти ужасно задължени за това, което направи за нас». Янти се изчерви. Всички я гледаха. «Използваме сънищата, за да разговаряме с нашите покровители», продължи принцът. «С съществата, които вие наричате старите богове. Бях в един такъв сън, когато се срещнахме. Ти прекъсна разговора ми». «Съжалявам», каза тя. «Не исках». «Няма за какво да съжаляваш. Боговете са доста досадни. Не и ти обаче. Помня всичко съвсем ясно. Много се радвам да видя, че наживо си дори по-хубава». Страните на Янти пламнаха. «Благодаря ви, принц Марквета. Наричай ме Паулус», каза той и целуна ръка. «А сега, кажи ми, Янти, къде е баща ти? Предполагам, че те търси». Изтощеният Грейнджер нямаше друг избор, освен да позволи на енергобронята да върши цялата работа. Металният костюм придаваше енергичност на движенията му и го правеше нечовешки силен. От процепите между брънките струеше светлина и го обгръщаше в сфера от пъстроцветна дъга. Бутушите му тупкаха приглушено в меката почва и оставяха дълбоки дири, вероятно сега тежеше колкото три маяки мъже. Докато тичаше, задели част от претоварения си ум да контролира 8-те копия. Използваше ги, както би използвал отряд войници. Петима разпръсна напред и настрани, за да образуват нещо като далечен защитен периметър. Останалите привика към себе си. Искаше да са наблизо, още три остриета в случай, че възникне нещо непредвидено. Не спираше да търси Янти, но за сега нямаше и следа от нея. Скоро наближи двореца, където, чрез едно от копията си, бе срещнал принца и унмерската му свита. Гората на запад бе озарена от ярка слънчева светлина, която изглеждаше замъглена в периферията на полезрението му, и той реши, че с очите му става нещо. Но долу, в клисурата, през която бяха минали конниците, все още бе сенчесто. Усещаше под краката си мекия влажен мъх. Нареди на копията да излязат от гората и да тръгнат по пътеката, където почвата не бе толкова мочурлива. Не беше изминал много, когато проехтя изстрел. Един куршум рикошира в бронята му и отлетя със свистене към дърветата. Не от неговата броня.
Отнемо няколко секунди да осъзнае, че е попаднал в едно от копията. През това кратко време на объркване проехтяха още два изстрела. Куршумите удариха на гръдника на двойника и още преди той да реагира, подсъзнанието на Грейнджер бе поело контрола и го накара да извика на фантома да намери прикритие, докато същевременно събираше сведения от останалите, за да уточни откъде стрелят. От ето там бяха залегнали зад един дънер на склона, на стотина метра от местоположението му. Хаурставски стрелци, най-вероятно разузнавачи или войници, излезли на лов. С леки карабини. Разполагаха с отлична възможност за обстрел на пътеката и за засада на минаващи пътници, но вниманието им в момента бе насочено към гората на изток, където едно от копията на Грейнджер бе залегнало зад камък. Изглежда, не бяха забелязали останалите. Грейнджер усети, че другите фантоми пълзят наоколо, за да обкръжат стрелците. Той ли им бе наредил да го направят? Не се сещаше. Мислите му бяха объркани. Изведнъж установи, че се намира на десетина метра по-надолу по пътеката, без никакъв спомен да се е придвижил до там. Зави му се свят. Само още 10 и щеше да излезе на открито пред стрелците. В миг на краткотрайно объркване си помисли, че това не е копие, а той самият, че някой друг е поел контрола над него. Дали не го използваха, за да им отвлекат вниманието? Да насочат стрелбата към него? Опита се да събере волята си в фокус. Пукот. Нещо го удари в окото и го събори назад. Зеленикаво златистата слънчева светлина изпълни небето над него. Докато се обръщаше, мярна опръскана с кръв папрат, по която бяха полепнали парченца от мозък и собствения му череп. Падна. Лицето му се зарови в земята, усети кал между зъбите си, мирис на гора и мека почва, а също и че нещо се стича по врата му. Неговата кръв. Устата му бе пресъхнала, остра болка пълзеше нагоре по врата. Но ето че отново се намираше в подножието на хълма, стиснал меча, докато утихваше ехото на изстрела, който го бе убил в другия край на гората. Унмерският меч леко потрепери, докато запращаше унищоженото копие в небитието. А после потрепери отново и в гората, на пътеката, се появи ново копие. Магиосническото творение просто изникна насред въздуха, появата му бе придружена с леко бръмчене и слаб повей. То погледна Грейнджер с изцъклени очи, обърна се и се затича нагоре по хълма. И този път Грейнджер не помнеше да му е давал нареждане да го прави. «Спрете», мислено каза той на двойниците си. «Останете по местата си». И се затича. «Защо? Накъде?» Спря и се огледа объркано. Чувайки най-сетне осъзна, че е изгубил всякакъв контрол. Седна на земята и започна да се смее. Пред очите му изникваха и се меняха образи, облещени очи и кървяща плът. Стоманените цеви на карабините прегънати с едно стисване на ръкавиците. Вече не беше на открито в горските покрайнини, а между дърветата и сред травите. Сякаш виждаше някаква огромна призма, с множество различни отражения. Сенки и нажежени до болка слънчеви петна. И някъде сред всичките тези накъсани образи стана свидетел на жестокото избиване на хаурставските стрелци. «Пусни меча!» Искаше да го пусне, но не можеше. «Пусни меча!» Част от съзнанието му продължаваше да моли ръката да пусне меча. Ала друга част не спираше да използва оръжието горе на хълма, в 3, 4, 6 ръце. И тази част отказваше. Той изпъшка безсилно. Не можеше да направи нищо, докато копията му насичаха на парчета нещастните стрелци. Призмата от множество образи се обагри в червено. Настаниха Янти в апартамент, от който се виждаше градината за медитация в западния двор. Апартаментът бе принадлежал на високопоставена хаурставска служителка и Янти се зачуди дали принцът е спрял избора си на него заради сходството в ръста между Янти и нея. Всичко в гардероба и ставаше все едно е шито за нея. На сутринта почна да изпробва дрехите в гардероба, дрехи на жена, която вероятно бе убила. Освен големия избор на хаурставски роби имаше и други дрехи, рокли в златисто и сребристо, блузи от паяжинова коприна, кожени ловджийски дрехи и обувки, обковани с благородни метали. Фракла от драконова кост в ъгъла имаше безчетна кити и бижута. Но колкото и да бяха красиви дрехите, нито една не й се понарави достатъчно. Изпробваше ги, поглеждаше се в огледалото и се чувстваше виновна. Как би могла да изпита удоволствие след това, което бе направила? Стоеше насред стаята и разглеждаше разхвърляните наоколо туалети. После ги събра безцеремонно, натика ги в гардероба и влезе в банята.
свали парцаливата мръсна роба и се изми с вода и сапун в легена. Слугите й донесоха плодове и закуска и тя седна да похапне на елегантната стъклена масичка край прозореца. Светлината, строяща през стъклото, караше масата да сияе като обсипан с скреш шубрак. Янти не можеше да се отърве от напрежението и вината, че тъкмо тя е причината за разрушенията в двореца. Ръката й се плъзна несръчно по масата, събори чашата и кафето се разля върху скъпия килим. В паническото си желание да почисти по-бързо тя бутна и вазата, която изтрополи върху стъклената повърхност, падна на пода и се пръсна на парчета. Янти замръзна, дишаше тежко. Когато след малко се появи прислужница, откри Янти приведена над масата да я бърше с салфетка. «Моля ви, госпожице», каза момичето. «Оставете на мен». Янти я погледна. «Съжалявам. Без да искам». Принцът ви вика. Янти я погледна изненадано. «Долу в градината», каза прислужницата. «Той вече е там». «Да, госпожице». «Моля те, не ме наричай така. Казвам се Янти». «Да, госпожице Янти». «Значи той вече е долу». «Да, госпожице Янти». «Ще ме заведеш ли при него?» «Да, госпожице». «Веднага ли?» «Да». Прислужницата я огледа. «Не искате ли първо да се преоблечете?» Янти сведе очи към жалката си роба, после отново погледна към гардероба. Пауло се очакваше на една пейка до белосената стена, до която хаоставските градинари бяха засадили праскови и бадеми. Четеше книга с кожена подвързия и вдигна глава, когато я чу да се приближава. «Янти», каза той, стана и я хвана за ръка. «Изглеждаш чудесно». Погледът му се плъзна по светлата копринена пола и кремавото подплатено елече, обшито с златист шрит. «Виждам, че всичко ти е точно по мярка». «Благодаря, ваше». «Паулус», прекъсна я той. «Настоявам». Поведе я по посипаната с отломки пътека, под лозницата, натежала от зрели гроздове. Обясни, че тази година гроздето е озряло по-рано благодарение на магиосническата топлина на забити в почвата шишове. Още един аспект на унмерската култура, заимстван от хаорстафите. Продължиха сред уханието на лавандуловите храсти и градинските цветя. Паулус разказваше пламенно за бъдещето, което Янти бе подарила на неговите сънародници. Самият въздух сякаш трептеше, преизпълнен с нови възможности. Паулус обясни, че Чичо Мокир постигнал временно споразумение с хаорстафите. Близо 4000 войници в лагерите около двореца преминали на служба при нов господар, преход, който, изглежда, бе станал без никакви проблеми. В двореца имаше достатъчно богатства, за да се издържа армия с подобни размери десетилетия наред, и пак щеше да остане, за да построят флотилия, в случай че хаорставският флот създава проблеми. Обаче, продължи Паулус, нашата най-важна задача си остават сънародниците ни в Лосото. Хиляди унмери все още бяха затворници в тамошните гета под охраната на хаорставските лепати. За всичко това плащаше император Хю по настояване на гилдията. Вероятно Хю бе чул, че хаорстафите са преотстъпили властта в Ел, но за сега не се знаеше какъв ще е отговорът му. Имаше оцелели сред хаорстафите в Ел, но почти всички бяха избягали, за да се присъединят към сестрите си в Портел и да напуснат острова с някой кораб. Паулус бе пратил писмо до тези изоставени от господарите си телепати с предложение за примирие. Тъй като никой не знаеше кой може да стои зад клането в двореца, хаорстафите бяха предположили, че артилерийският обстрел на Маскелин е целял да отвлече вниманието, за да могат унмерите да организират своя атака, използвайки някаква нова и непозната магия. Това, разбира се, бе от полза за унмерите. Хаорстафите сега се бояха достатъчно от тях, за да приемат условията на Паулус и едва ли щяха да отвърнат на удара. Излязоха от градината през една малка кована вратичка и тръгнаха към гората. Янти я познаваше добре. Тук често се разхождаха ученици и послушници. Сега обаче в гората цареше тишина. Някак по навик Янти остави на съзнанието си да се зарее, да потърси други хора наоколо. В периферията на възприятията си долови присъствието на птици и насекоми, на един слязъл от хълмовете елен. Чуваше и виждаше дворцовите стражници и прислугата, които все още разчистваха останките от разрушеното крило, и по-нататък, маршируващи по пътека войници. А после долови нещо ужасно познато. Група мъже с необичайно остри възприятия, и същевременно обгърнати в магиосническа пелена.
беше ги пропуснала в първия момент, защото бяха от другата страна на събореното крило, зад работещите там хора. Но сега работниците се бяха изправили и гледаха към новодошлите. Осем мъже. Бяха толкова близо, че тя спря и стисна ръката на Паулус. Какво има? Попита той. Ян ти плъзна поглед по фасадата към ъгъла. Знаеше какво ще последва и почти тропна ядно с крак. Не беше честно. Защо трябваше да бъде развален този прекрасен миг? Може ли да си тръгваме? Попита тя. Защо? Какво има? Ала вече бе твърде късно. Копията на Грейнджер се появиха из-за дъгъла. Върху еднаквите им лица имаше идентични белези от изгаряне с саламура. Очите им бяха зачервени, плъмтящи, напълно лишени от човешки емоции. Носеха брони, от които долиташе слабо бръмчене, по магиосническата им повърхност трептяха причудливи от блясъци. Двойникът най-отпред държеше пред себе си човешко тяло, носеше го с такава лекота, сякаш не тежеше въобще. Ян ти усети, че дъхът изсеква. Беше видяла копията отдалече, но не и тялото, което държеше предният. Съвсем обяснимо, защото той нямаше нито сетива, които да използва, нито дори съзнание, от което да надзърне. Но Ян ти го позна веднага. Лице, което бе същото като лицата на другите, ако се изключеше дупката от куршум между очите. Паулус покани копията вътре и те го последваха мълчаливо. Накара ги да положат тялото на Грейнджер на една голяма маса и после прати слугите да повикат чичо му. Ян ти остана при трупа на баща си с 8-те призрачни копия. Присъствието им я изнервяше. Дори само като ги погледнеше и призляваше. Ненавиждаше ги, че са тук, че споделят с нея този миг на скръп. Протегна ръка към нагръдната плоча на бронята на баща си, към обгорения метал с неговата странна бледа светлина, но не намери сили да я докосне. Чувстваше в душата си празнота, сякаш някой бе отнел огромна част от бъдещето. И докато гледаше покритото с белези лице, празнотата постепенно се изпълваше с мъка. Внезапно по бузите й рукнаха сълзи, тя скри лицето си в шепи и захлипа. «Съжалявам за загубата ти», каза Паулус. Тя усети ръката му на рамото си. Обърна се, опря глава на гърдите му и продължи да ридае все по-неудържимо. «Толкова го мразех», успя да каже. Той я задържа в обятията си. Това чувство често е спътник на обичта. Тя проплака като малко дете. Цялата се тресеше. Позволи му да я притисне към себе си, чувстваше топлината на бузата му, опряна в нейната. «Ваше Височество», чу се гласът на херцог Кир. Ян ти вдигна очи и го видя до масата. Оглеждаше копията. После сведе поглед към тялото на баща й. Наведе се и огледа раната на главата му. Опря пръсти на шията му. След миг изсумтя одобрително и каза. «Не плачи, миличка. Баща ти е жив». Ян ти не можеше да повярва. «Но тази рана...» «Смъртоносна е като всички такива», каза Кир. «Окото и част от мозъка са напълно унищожени. И въпреки това той е жив». Ян ти лежеше и се опитваше да овладее мислите си. Бяха преместили баща й от празната стая и го бяха настанили в легло. Представяше си го как лежи там, с зейналата в челото дупка, през която можеше да се види мозъкът. И въпреки това бе жив. «Заради бронята е», беше обяснил Кир. «Бронята го е запазила и сега възстановява убитите тъкани и затваря раната. И дори помага да израсте ново око. И нов мозък». Тя потрепери. Зачуди се дали баща й сънува. Имаше ли представа къде се намира, какво става около него? И как се е озовал тук? Как копиращият меч бе успял да поддържа съществуването на двойниците му дори след като бе изгубил съзнание? Спомни си, че в действителност те не бяха съвсем точни негови копия. Нито един от тях нямаше смъртоносна рана. Всичко това и бе напълно непонятно. Зад спуснатите завеси блещукаше лунна светлина. Долавяше уханието на жасмин в градината под прозореца. При други обстоятелства това щеше да й се стори успокояващо, но тази нощ сънят не идваше. Сигурно беше вече 3, дори 4 след полунощ. Осъзна, че от известно време напряга слух да чуе нещо. Но какво? Изведнъж си даде сметка какво очаква да долови. Стъпките на двойниците на баща й. Призраците на меча, както ги нарече Паулус. Те бяха лишени от съдържание, обикновени магиоснически творения, но въпреки това я плашеха. Представяше си ги как стоят отвън в градината, вдигнали лица към нейния прозорец, и от тази мисъл цялата се разтрепери. Загърна се по-плътно в завивките.
Разбира се, че не бяха там. Защо ще стоят отвън? Мозъкът на баща и бе на парчета. Не би могъл нито да ги повика, нито да ги командва. Бяха тук единствено и само по волята на меча. И все пак къде ли бяха сега? Дали Кир ги бе отпратил, или просто се бяха изпарили, след като бяха изпълнили задачата и бяха донесли Грейнджер тук? Отново напрегна слух в тишината. Не бяха отвън. Глупаво беше да мисли така. Но може би все пак трябваше да провери, за да успокои мислите си. Тя поклати глава и се зарови под завивките. Всичко това беше нелепо. Нямаше никакви призраци в мрака. Беше съвсем сама, вече бе 4 сутринта и трябваше да поспи. Паоло си бе обещал на сутринта да я изведе на езда. Трябваше да е във форма за разходката. Изстена и седна в леглото. Погледна към прозореца. Нищо не помръдваше там. Не се чуваха никакви звуци. Дори нямаше ветрец, който да поклаща пердето. Тя слезе от леглото и изтича до прозореца. Посегна към пердето, но се поколеба. По гърба й пробягаха ледени тръпки. Камъкът под краката й бе студен. Усещаше как тупти сърцето й. Стига вече. Наистина се държеше смешно. Дръпна пердето. Видя ги веднага, стояха в градината под прозореца. 8 черни фигури с обгорени от саламура лица и вдигнати нагоре очи. Всички гледаха към нея. Тя изписка. Последва объркване. Не си спомняше кога се е дръпнала от прозореца, но изведнъж осъзна, че е коленичила на пода зад леглото, притиска завивката към главата си и продължава да крещи. В коридора се чуха стъпки и вратата се отвори. Янти. Беше Паулус. Дотича при нея и я улови за ръката, сякаш бе потъващ удавник. Какво има? Прозорецът, отвърна тя. Градината. Те са в градината. Кои? Той направи опит да се надигне, но тя се бе вкопчила в него. Янти, моля те. Трябва да видя кой е отвън. Тя изхлипа, но го пусна. Той отиде до прозореца и надзърна. След миг се обърна и я погледна озадачено. Не виждам никой. Призраците на меча, обясни Янти. Те са отвън. Паулус се наведе през перваза и огледа градината. После се прибра в стаята. Каквото и да е било, сега там няма никой. Сигурна ли си, че не си сънувала? Бяха там. Почти му кресна тя. Той се приближи и я улови за ръцете. Добре, въздъхна. Вярвам ти. Вероятно са побягнали, когато извика. Съжалявам, каза Янти. Изплашиха ме. Призраци като тези ще изплашат всеки го. Толкова ме е срам. Той я целуна по челото и стисна леко ръката й. Не бива. Тя повдигна лице и брадичката му остърга бузата й. Кожата му беше хладна. Ухаеше на чисто и на някакъв слаб аромат. В мрака на стаята едва различаваше острите му черти. Светлата му коса изглеждаше почти бяла на лунното сияние. Известно време мълчаха, всеки заслушан в дишането на другия. Във въздуха между тях витаеше някакво напрежение, почти като статично електричество. Тя знаеше, че и той го чувства. Янти го целуна по ухото и после пак, по бузата. А след това вече целуваше устните му. Готово. Мъглата се разсея и насред нея изникна красиво младежко лице, което Грейнджер познаваше. Марквета. Виолетовите очи на принца блестяха в мрака. Зад него стоеше друг, по-възрастен Унмер, с посивели коси. Грейнджер познаваше и него, това бе вторият конник от групата, която бе срещнал в гората. Мъжът се отдръпна от леглото. Държеше дълга сребриста игла, която прибра в сферичен прибор, който прикрепеше в другата си ръка. Странното устройство, изглежда, се състоеше от хиляди мънички повлекла, тънки като косъмчета. Докато иглата заемаше мястото си, топката издаде тих потракващ звук, като топчета на лосотанско с метало. Среброкосият Унмер гледаше съсредоточено. После внезапно протегна ръка и пусна сферата, ала тя остана да виси във въздуха на няколко сантиметра от лицето му. Мъжът я духна и сферата литна сякаш бе сапунен мехур. Умът му вече работи нормално, господарю, каза мъжът на принца. Макар че не мога да твърдя до каква степен. Времето несъмнено ще покаже. Грейнджер лежеше в легло насред облицована с бял мрамор стая. Все още беше с енергобронята. Премести поглед от принца към възрастния Унмер и татуировките на ръката му. Беше виждал подобни рисунки върху кожата на бруталистките магиосници, ала този тук не му приличаше на боен магиосник. Имаше издължено лице и невероятно крехки ръце. Косата му се придържаше от обръч, изработен от непознат метал.
Някакъв отличителен знак на книжници, може би. Сребристата сфера прелетя бавно по крайноса му и той я отпъди с ръка. За разлика от аскетичния възрастен умер, Марквета изглеждаше почти като конте. С розово-жълтеникавия си елек, накитите и безбройните пръстени с скъпоценни камъни бе досущ, като някой селски фокусник. Поне е жив, отбеляза Марквета. След това явно му хрумна друга мисъл, защото се обърна към възрастния унмер и попита: жив е, нали? Мъжът повдигна рамене. Нов глас проговори зад Грейнджър. Благодаря ви, херцог Кир. Беше Янти. Грейнджър извърна глава и видя, че е застанала до озарения от слънчева светлина прозорец. Изглеждаше обгърната в блестящ ореол, роклята й бе като ефирна обвивка. Или сънуваше, или по някакъв необясним начин я бяха излекували, защото нямаше и следа от раните и синините по лицето й, спомен от мъченията на хаурстафите. Тя го погледна, сбърчила вежди, после бързо отмести поглед. Познавате ли това момиче? Попита го сивокосият унмер. Грейнджър не отговори. Объркане, обясни Янти. Познавам теб. Грейнджър гледаше възрастния мъж. Ти беше с принца. Това е чичо ми, обясни Марквета. Херцог Киродвейл. Това хаурстафският дворец ли е? Попита Грейнджър. Марквета кимна. Грейнджър направи опит да седне, но му се зави свят. Херцог Кир вдигна ръка и каза: ненужните движения само ще забавят възстановяването ви. Опитайте се да лежите неподвижно, полковник Грейнджър. Грейнджър пое дълбоко дъх и седна в леглото. От ъгъла, под който падаше светлината отвън, прецени, че е късна утрин. Никога ли не спазвате съветите на другите? Попита принцът. Грейнджър изсумтя презрително. Вече различаваше съвсем ясно Янти с нейните черни незрящи очи и смугла кожа. По нея нямаше и следа от преживените мъчения, но изглеждаше напрегната. Сякаш се страхуваше от нещо. От колко време съм тук? Попита Грейнджър. Младият принц погледна въпросително херцог Кир и той каза: бяхте в делириум, полковник. Преживяхте няколко пристъпа. Наложи се да ви дадем успокоително, за да може да се възстановите. Процесът беше продължителен. Колко продължителен? Донесоха ви тук преди 11 дни. 11 дни? Как? Как се озовах тук? Кой ме е намерил? Марквета се усмихна малко студено. Никой не ви е намирал, полковник. В гласа му се долавяше задоволство. Донесоха ви призраците на меча. Грейнджър втренчи неразбиращ поглед в него. Все още усещаше болката в тила, придружена от тъпо пулсиране, което му пречеше да разсъждава трезво. Как бе възможно копията да са го донесли без негово знание? Как въобще съществуваха, ако той е в безсъзнание? Наистина сте извадили късмет, че сте носили тази забележителна броня, обясни херцог Кир. Тя не само е съхранила тялото ви, след като са ви убили, но и спомогна за бързата регенерация. Не съм умирал. Убиха едно от копията ми. Не копие. Вас, настоя херцогът. Без съмнение сега сте объркан. Но тъй като сте носили меч, който създава 8 копия на притежателя, и носите регенерираща тялото броня, изглежда, не сте пострадали сериозно от това премеждие. Стига той да е оригиналът, обади се Марквета. Така е, съгласи се херцогът. Грейнджър местеше поглед между двамата. Какво говорите? Продължителната употреба на меча неизменно води до промяна, продължи с обясненията Кир. Мечът поглъща първоначалния си притежател и заменя материалното му тяло с това на някое негово копие. Тъй като копията в същината си са идентични с оригинала физически и душевно, притежателят няма представа, че е бил подменен. Но в действителност не е нищо повече от продължение на меча и по такъв начин е обречен да се прекланя пред волята му, докато е жив. Да се прекланя пред волята му. Как може един меч да има воля? Херцогът се подсмихна. Тези мечове са създадени от магиосници, далеч по-стари и по-мъдри от вас. И повечето от тях съхраняват волята на своите създатели. На ваше място, полковник Грейнджър, щях да се запитам как съм станал притежател на подобно оръжие. Дали наистина е станало случайно? Или оръжието е поставено целенасочено в ръцете ви? Подсмихна се едва забележимо. Мечове като този имат физическа връзка с собствениците си. Не могат да се местят, докато настоящият собственик е жив.
Обикновено това не е проблем за копиращия меч, тъй като той бързо изконсумира притежателя си и го заменя с двойник, когато може да контролира. Сивите му очи гледаха Грейнджер внимателно. Меч, който държи под контрол собственика си, може да реши кога той ще умре. Би могъл дори да ви принуди да си свалите бронята и да си прережете гърлото сам. И тогава ще е свободен от вас. Но специално този меч, полковник Грейнджер, изглежда някак доста привързан към вас. Той ви доведе при нас, за да може бронята да разполага с достатъчно време да ви възстанови. Не разбирам. Какво иска от мен? Тези мечове по правило притежават известен разум, обясни Кир. Имат желания, планове. Без съмнение мечът гледа на вас като на полезно средство за постигане на целите си. Докато сте жив, ще продължава да упражнява натиск върху вас, да ви принуждава да се прекланяте пред волята му, докато един ден се установи, че вече не сте Томас Грейнджер. Че сте копие на меча. Роб на оръжието. Кир се почеса по брадичката. Стига това вече да не се е случило. В такъв случай най-добре да захвърля този меч. Полковник, връзката ви с него е много силна. Разстоянието между него и вас е без значение. Ако вече ви е поробил, просто ще ви нареди да се върнете и да го вземете. Тогава ще го хвърля в океана. Херцогът поклати глава. Може да опитате. Но той сигурно ще ви спре. Ако вече не сте някой от копията, добави Марквета. Не е изключено, съгласи се херцогът. Вие не знаете ли? Попита Грейнджер. Ще знаем със сигурност, каза Кир, ако през следващите няколко дни не настъпят психични или физични последствия. Грейнджер завъртя невярващо глава. Тоест съществува възможност това да не съм аз. Кир кимна отново и потвърди. Да, съществува. И всичко това заради меча. Попита Грейнджер. Кир погледна Марквета. Младият принц стисна устни и се замисли. Оглеждаше преценяващо Грейнджер. Накрая рече. На колко години сте, полковник? 50? Или по-млад? Грейнджер сякаш прие въпроса за обида. Не виждаше смисъл да отговаря. Мечът и бронята, които ви спасиха живота, продължи Марквета, са много по-стари от този свят. По-стари дори от звездите в небесата. Трудно е за обикновен човек да възприеме подобно нещо. Когато погледнат меча и бронята, хората виждат метал, стомана, сплави. Или... Марквета въздъхна, опитваше се да е по-ясен. Но и двата предмета са идеи, продължи той. Заченати далеч преди раждането на нашия космос. Ние унмерите се опитваме да разберем подобни концепции, да разберем универсалните истини. Истини, които нерядко датират от преди възникването на Вселената. В случая с вашата броня, концепцията за планирания ентропичен порядък. Разбира се, всичко това някак не си пасва с естествения ред в Вселената, също както и с живота. Вселената е в постоянен разпад. Животът се съпротивлява на този разпад. Но никой не може да се бори с природата на нещата. Дори устройство, създадено да придава сила на органичното тяло или да го съхранява от декреация, го прави по начини, които не винаги са напълно здравословни. Да се носи подобна броня е като да се пие вода, в която е разтворена саламура, за известно време ще ви запази жив, но в края на краищата ще ви убие. Грейнджер усети, че го завладява паника. А мечът? Какво се надявате да научите от него? Младият принц го погледна някак странно. Тъй като не аз съм неговият създател, не мога да ви отговоря. Но ще е голяма грешка, полковник Грейнджер, ако продължавате да вярвате, че вие го притежавате. Къде е той сега? В оръжейната. Принцът повдигна вежди. Искате ли да ви го донесат? Грейнджер не отговори, макар това да бе най-съкровеното му желание. Пръстите му жадуваха да почувстват допира на метала. Той изтри пота от челото си. Виждам, че все още упражнява волята си върху вас, каза принцът. Грейнджер отмести засрамено поглед, после насочи вниманието си към Янти. Радваше се да я види оздравяла и възстановена. И толкова хубава. Дори косата й бе някак променена. Приличаше на придворна дама. Остана изненадан от строгия й поглед, сякаш се опитваше по някакъв начин да го предизвика. Да му покаже, че не го уважава и че не му вярва. Толкова приличаше на баща си. Но ако бе вярно, че тя стои в основата на хаурставското поражение, унмерите щяха да направят всичко възможно да й попречат да си тръгне. Унмерите щяха да са изложени на опасност,
докато съществуваше дори само един хаурставски телепат, който да ги заплашва. Трябва да почивате, докато възстановите напълно силите си, каза херцог Кир. Мисля, че ще е по-добре, ако ви свалим бронята и оставим тялото ви да заздравява по естествен път. До 2-3 дни ще знаем дали сте истинският Томас Грейнджер, усмихна се той, или негово магиосническо копие и роб на волята на меча. Ами ако се окаже, че съм копие? Мечът ще ви използва за целите, които си е поставил. Ама че работа, помисли си Грейнджер. Значи може и да не съм аз. Със сигурност се чувстваше както преди, освен че главата му бе малко замаяна. Но ако беше копие на меча, нямаше как да го разбере, нали? Дори да не съм негово копие, въпрос е само на време. Магиосническото острие налагаше волята си върху него денем и нощем, опитваше се да поеме контрол на дома му. А унмерите го бяха държали упоен 11 дни. За да не създавал проблеми. Бяха допуснали грешка с събуждането му, защото той не смяташе да позволи да държат дъщеря му пленничка. Ще оздравея по-бързо, ако съм на крака, заяви полковникът и се надигна от леглото. Бронята му избръмча едва чуто, металните пластини разхвърляха разноцветни отражения. Зави му се свят и той се хвана за края на леглото, за да не падне. Изведнъж светлината от прозореца му се стори по-ярка, дори заслепяваща. Беше объркан, както последният път в гората. Но скоро всичко премина. Той си пое дълбоко дъх и каза. Янти, тръгваме си. Никъде няма да ходя, тросна се тя. Не може да останем тук. Защо да не може? Трябваше да я измъкне час по-скоро. Да открие начин да надвие меча. Дали пък да не го струши. Или да го разтопи. Каквото и да е, наложително беше да действа бързо. Освен това Янти трябваше да е до него. Той я погледна, огледа красивата й рокля. Искаше да й каже, че мястото им не е тук, но се почувства засрамен да говори такива неща пред присъстващите. Къде им е мястото тогава? Дори не знаеше дали тя му принадлежи. И не можеше да й каже истината, че не желая да я остави на унмерите. Не искаше да я използват. Твърде много хора я бяха използвали. Обещах на майка ти, че ще се грижа за теб, обясни той. И точно това смятам да направя. Не искам да се грижиш за мен. Той изпъшка. Марквета реши да се намеси. Полковник, вие, разбира се, можете да си тръгнете когато пожелаете. Също и дъщеря ви. Но като се имат предвид някои обстоятелства, свързани с здравословното ви състояние, не смятате ли, че ще е по-добре ако поне още няколко дни останете под наблюдение? Докато знаем със сигурност. И ако се окаже, че съм копие, попита Грейнджер, как ще ми помогнете? Можете ли да върнете нещата обратно? Марквета свира мене. За съжаление. Така си мислех. Янти, вземай си багажа. Няма да тръгна с теб. Той оголи ядно зъби. Напротив, ще тръгнеш. Няма да пропусна бала само защото си се събудил и искаш да си тръгнеш. От дни се готвим за него. Грейнджер погледна въпросително принца. Марквета обясни. Организираме тази вечер бал в знак на благоразположение и приятелство с нашите съседи. Поканени са всички благородници, чиновници и земевладелци от Ел. Няма ли да останете поне за него? Бал? Толкова скоро след Хаурставското клане и превземането на Елунмерите организираха тържество. Грейнджер отвори уста да протестира, но забеляза твърдата решимост в погледа на дъщеря си. Беше почти като предупреждение. Не ме излагай. Само че тя бе твърде млада, за да осъзнае опасностите, които я дебнат тук. Не беше виждала купищата трупове, оставени от унмерите в Дънбари Дорел и на стотици други места преди драконовите войни. Не беше посещавала предавателната станция в Пертика, за да бъде свидетел на ентропичните ужаси, които Хериан бе призовал един бог знае откъде. Всеки път, когато се сблъскаш с някой унмер на далечно и осамотено място, както бе станало с Грейнджер, докато следваше Янти до този дворец, винаги възникваха неприятности. Хериан вероятно бе прекарал векове на онази опустошена от войни станция и бе такал сръчно настана на съдбата, манипулирайки различни събития по заповед на другоземните си господари, тези вечни богоподобни същества, които унмерите наричаха ентропати. Грейнджер все още не знаеше защо унмерският оператор бе подредил нещата така, че той да се озове тук, но подозираше, че всичко това е свързано с Янти. Унмерите бяха потайна и много опасна раса.
Дъщеря му бе прекадено наивна и доверчива, за да я остави да взема решения, когато се касаеше за тях. Дявол го взел, та самият Грейнджер бе твърде наивен. Не. Дори само още една нощ тук щеше да е твърде много. Готвеше се да съобщи на Марквета какво мисли за проклетото тържество, когато отново му се зави свят. Стаята се завъртя и той едва не тупна на пода. Аз не съм полковник, успя да промърмори. Отдавна вече не съм. Толкова му се виеше свят, че едва различаваше присъстващите в помещението. Телата им сякаш се сливаха. За един кратък миг му се стори, че съзира 8 тъмни фигури. Неговите копия, изправени в дъното на стаята. Янти го гледаше изплашено. Херцогът бе повдигнал вежди, а на устните на Марквета трептеше арогантна усмивка. Останете само една нощ, каза младият господар. Докато преминат пристъпите на световъртеж. Грейнджер едва намери сили да кимне. Чудесно! Марквета плесна с ръце сякаш за да обяви, че въпросът е решен. Лицето на Янти сияеше от радост. Нещо блесна на драмото на младия принц и привлече вниманието на Грейнджер. Беше малката сребърна сфера. Висеше във въздуха, подскачаше едва доловимо и издаваше тих пукащ звук, който, кой знае защо, му приличаше на кикот. Струва ми се, че гори от желание да си получи меча, каза Паулус, докато вървяха обратно по коридора. Което, боя се, не е добър знак. Смяташ, че мечът вече го е подчинил на волята си? Попита Янти. Не зная, призна принцът. Прилича ли ти на човека, когато познаваш? Такъв ли е по принцип, грубоват, неотстъпчив и непочтителен? Да. Тогава може би все още има време. Какво ще стане с него? Когато притежават своя воля, такива оръжия неизменно търсят и власт. Много тирани през вековете са били подчинявани на призраците на отдавна умрели магиосници. Но той би ли могъл да му се опре? Само за известно време. Янти спря и хвана Паулус за ръцете. Моля те, има ли някакъв начин да го спасите? Съжалявам. Очите й се напълниха с сълзи. Паулус я прегърна, привлече главата й към гърдите си и я погали по косата. Янти, поне тази вечер ще го накараш да се гордее. Ще напусне този свят с мисълта, че дъщеря му е в сигурни ръце. Тя подсмъркна и кимна. Излязоха в един от вътрешните дворове на двореца. Беше минал близо месец от разрушаването на западното крило от Етан Маскелин и повечето отломки вече бяха разчистени. Много от помещенията бяха без покриви. Но все още имаше още няколко седмици работа преди да започне реконструкцията. Работниците бяха вдигнали временно скеле с чергило, за да предпазят стаите от дъжда и вятъра, макар че за сега времето се задържаше добро. Летата фел по принцип бяха меки. Паулус бе наел военните да им помагат при възстановяването и сега подминаваха групи хаурставски войници, пренасящи по коридорите мраморни блокове или запълващи зеещите в стените дупки. Янти забеляза, че войниците избягват погледа на Кир. Тези, които искаха да си изкарват прехраната, трябваше да приемат унмерската власт, но Янти имаше чувството, че войниците все още не вярват на новите си господари. В голямото преддверие нямаше и следа от разрушение. Подът, стените и колоните лъщяха като черно стъкло, все тъй безупречни както в деня, когато Янти бе пристигнала. Труповете бяха изнесени и откарани в един военен лагер на юг, където ги бяха изгорили. Главната порта бе отворена и пропускаше слънчева светлина и прохладен въздух сухание на утро. Един стражник с сиво на метало и кожени дрехи се поклони на Паулус и Кири каза. Гостите вече идват, ваше височество. Керванът с стока приближава от към портел. Кир се засмя. Трябва да внимаваме нашият сприхав командир Аст да не открие огън по тях на някой от контролните пунктове. Стражникът се поклони и добави. Жена ви помоли да наминете към лазарета. Оплака се, че не знае какво да прави с левкото ми раните и настоява за помощта ви. Едва ли мога да й помогна с нещо, въздъхна Кир. А и ни чакат по-неотложни дела. Изминаха 3 седмици, а военачалниците от гилдията все още се мотаят наоколо сякаш са новобранци. Трябва да се подсигури примирието и да се помисли върху бъдещите ни действия, ако държим да наричаме Ел наш дом. Моят дом е Лосото, заяви Паулус. Старият Унмер се усмихна. Него също ще си върнем, когато му дойде времето, ваше височество. Кир освободи стражника и го изчака да се скрие за дъгъла, преди да продължи.
Скъпи ми Паулус, обърна се той към принца. Нима си мислиш, че съм готов да изоставя сънародниците ни в онези жалки гета? Подпря с пръст брадичката си и втренчи поглед в младия мъж. В очите му се четеше тъга и наранена гордост. И аз като теб нямам търпение да се обединим с тях отново. Но ако искаме да постигнем успех, трябва да подготвим основите за това. Не бива да бързаме като неопитни младоци. Всеки час забавяне излага сънародниците ни на още по-голям риск, възрази Паулус. Ами ако Хю реши да действа преди да стигнем там? Ако изгуби контрол над себе си и нареди да ги левкотомират всичките? Императорът няма да посмее да вдигне ръка срещу тях, настоя Кир. Дори Хю не е чак толкова глупав. Ще държи телепатите до себе си. Ще чака и ще наблюдава. Ако имаме късмет, ще използва сънародниците ни, за да направи единствения разумен политически ход. Какъв ход? Да се съюзи с нас. След като Янти е на наша страна, хаурстафите не са заплаха за нас. Императорът не може повече да ги използва като щит. Той неочаквано се разсмя. Един мъдър управник би освободил унмерите в знак на доброжелателство. Паулус поклати глава. Но нали аз това казвам? Хю не е мъдър управник. Надценяваш го, Чичо. Кир повдигна вежди. Или може би ти подценяваш мен, Паулус. Поклони се лекичко. Готов съм да гарантирам лично безопасността на нашите сънародници. Ако сгреша, можеш да ми вземеш главата. Младият принц също се разсмя. Янти, виждаш ли как само ме манипулира? Моят собствен Чичо. Мога само да се моля, че е прав, инак токувиш съм изгубил трона. Янти се усмихна. Херцогът кимна лекичко. Паулус улови Чичо си за ръка и го дръпна в страни. Относно онзи фарс. Тихо почна той. Дипломацията едва ли може да се нарече фарс, отвърна Кир. Трябва да заздравим отношенията си както с войниците на гилдията, така и с властите в Портел. Империята е като дворец, трябва да се изгради върху солидна основа. Да, да. Искаш да кажеш, да ги купим. С хаурстафски пари, милорд, допълни Кир. Каква ирония, нали? Принцът кимна нетърпеливо, погледна през рамо към Янти и прошепна нещо на Чичо си. Кир се усмихна и сложи ръка на рамото му. Жест, който според Янти би трябвало да успокои младия принц. После каза високо. А сега ще ви помоля да ме освободите, за да изпълня молбата на моята благоверна. Внезапно бях завладян от състрадание и желание да помогна на нейните бедни измъчени пациенти. Ти? Състрадание? Засмя се Паулус. Това трябва да се види. Тръгнаха по северо-западния коридор, който не бе пострадал от обстрела на Маскелин. Янти познаваше добре тази част на двореца от времето, когато учеше тук. Сега класните стаи пустееха, чиновете бяха изтикани в страни, черните дъски, измити. Паулус я отведе в далечния край на крилото, към спалните помещения, където преди бяха настанени учениците. Янти чу пострадалите преди да ги види. От няколко съседни стаи долитаха на лудничави викове и вопли, истинска какофония от крясъци, сякаш вътре държаха диви животни. Ето значи какво бе станало с унмерите, с които бяха експериментирали хаурстафите. Процесът на левкотомиране включваше прекъсване на връзката между дяловете на мозъка, като по такъв начин лишаваше пострадалия от разрушителната му сила, както и от останалите висши функции. Левкотомираните унмери се използваха за обучение в безопасна среда на хаурстафи, готвещи се за бойните лепати. Влязоха в първото спално и завариха вътре редица легла, на които бяха завързани светлокожи мъже, жени и деца. На челата на всички имаше белег, показващ къде ножовете на хаурстафите бяха прониквали при манипулацията. Декреация. Така Паулус бе нарекал процеса, при който неговите сънародници можеха да унищожават всичко, до което се докосват. Материята не се разрушава, обясни той, а просто се измества чрез ентропична манипулация. С помощта на волята. Нищо не се губи в космоса, само се разпръсква и измества. Понякога той говореше за това като за ентропична размяна. Един лек удар от унмерски войник можеше да запокити част от неговия противник в другия край на реалността. Усетили появата на нови лица, пациентите извърнаха безумните си ококорени очи към Паулус, Кир и Янти. И заломотиха. Ухилиха се и от устите им потекоха лиги. Един от тях нададе ужасе ударение на вики и издрънча зверигите. Друг зави като куче. Янти сграбчи принца за ръка. Не се страхувай, каза Паулус. Няма да им позволя да ти навредят.
Те бяха оковани, безпомощни и Анти би могла да ги унищожи с една едничка мисъл, но прие безропотно обещанието му да я закриля. Ако така се почувства по-добре. И тъй, къде е Анейси? Попита принцът. Откриха я във второто спално, където бе доста по-тихо. Херцогинята бе побеляла и дебела, с неспокойни движения на ръцете и поведение на човек, завладян от отчаяние. Бършеше често за червения си нос и очите й бяха подпухнали. Седеше на една маса в средата на помещението, докато пациентите наоколо се гърчеха и издаваха приглушени звуци. Янти забеляза, че тези са с завързани усти. Анейси, повика я Паулус и разтвори ръце. Тя го погледна и лицето й светна. Паулус, къде е Кир? Наистина трябва да носиш очила, каза Кир от вратата зад принца. Много добре си виждам, възрази херцогинята. Умът ми. Чува гласове, но не ги свързва с лица. Довърши засмяно херцогът. Умът ми бе заед с други неща, поправи го тя. Нова книга. Попита Паулус. О, нищо особено. Тя махна с ръка. Но съм сигурен, че ще е чудесна, настоя младият принц. Тя се изчерви. Може би ще е добре да ти дам да почетеш малко. Паулус се пресегна и хвана ръцете й. Знаеш, че бих го направил с удоволствие. Но не сега. Държавни дела и прочее. И пусна ръцете й. Тя кимна енергично и добави със заклятнически. Разбирам напълно. Погледът ти се премести към Кир и тя отвори уста да заговори. Скъпа, прекъсна я той. Не ме карай да избирам между честност и обич. Но какво става тук? Додаде Паулус. Разбрах, че се нуждаеш от помощ. Да, така е. И не е. Тя въздъхна. Да и не. Закърши объркано ръце и въздъхна. Звуците, които издават. И тази миризма. О, божичко! Защо не си тръгнеш? Попита я Паулус. Има кой да поеме работата тук. О, не вярвам на другите, отсече тя. А и някои от тези пациенти са ми приятели. Виждам, че сте им завързали устите, обади се Янти. А не си извърна влажните си очи към нея и я дари с надменна усмивка. После погледна принца. Как иначе бих се справила? А и тези превръзки не вършат кой знае каква работа. Помолих за лекарства, но не намериха нищо подходящо. Тя сниши глас. Мислих доста за това и смятам, че най-добре ще е да ги натоварим на кораб и да ги отпратим на някъде. На кораб? Попита Паулус. И къде ще ги пратим? О, не зная, свираме не Анейси. Предполагам, че няма особено значение. На някое хубаво място, където те. Нали разбираш? Ще лудуват на воля, рече Паулус. Именно. Важното е да не се върнат. По-добре, отколкото да ги убием, нали? Искаш да пратиш наши сънародници в изгнание. Изсумтя Кир. Тя го изгледа злобно. Ни най-малко. Как смееш дори да го казваш? Моите извинения. Той се поклони. Значи не искаш да ги пращаш в изгнание, а само да ги отпратиш някъде, за да не се върнат никога. Ами да, каза тя. Какъв избор имаме? Не можем да ги убием. Това вече го обсъдихме, посочи Кир. В края на краищата, продължи тя, какво ще кажат хората, ако разберат какво сме направили. Обзалагам се, че няма да кажат нищо добро. А не си кимна. Мислите ли, че ще можете да го уредите? Смятай го за свършено, каза Паулус. Тя го дари с лъчезарна усмивка. О, Паулус, ти ще бъдеш такъв чудесен крал. Обърна се към Янти. А вие? Вие, скъпа. Улови Янти за ръката. Не се тревожете. Ще направим нещо, за да подобрим вида ви. Янти се намръщи. За какво говорите? Нашата гостенка вече трябва да се приготвя за бала, побърза да се намеси Кир. Някой трябва да се погрижи да не изглежда толкова съблазнителна и да е малко по-царствена. В края на краищата поводът е официален. Разбира се, каза все така усмихнато херцогинята, но после усмивката е изчезна и челото й се набръчка. Ами ако корабът е стар? Паулус повдигна вежди. Е, тогава никой няма да ни обвинява, ако потъне, добави тя. Нали? Етан. Когато Лусил го разтърси за рамото, Маскелино съзна, че светлината в лабораторията е намаляла до неясен сумрак. Надигна глава от бюрото и видя, че тя го гледа разтревожено. Зяпаш това нещо от часове. От часове? Маскелин извърна глава към кристалната сфера в ръцете си, сякаш я виждаше за пръв път.
Да не би да беше сънувал? Кристалът сияеше с причудлив блясък, отразяваше светлина, каквато наоколо нямаше. През начупената му повърхност се мяркаха черни вълни и кула, стърчаща на един нос в морето. Това нещо, каза той, вероятно е най-важният предмет, съществувал някога. Беше го намерил в колесницата, с която един от двойниците на Грейнджер се бе блъснал в планината Крайел, с блъсък, при който бе унищожено оръдието на Маскелин. Същото, с което малко преди това бе превърнал част от Хаурставския дворец в купчина отломки и прахоляк. Едва не бе загинал при тази катастрофа. Но жена му само повдигна вежди. Говоря сериозно, Лусил, настоя той. Това не е нито ичусай, нито парче от колесница. Доколкото мога да определя, по-скоро е леща, пречупваща светлината, но не от този свят. Вдигна великолепната си находка и тя засия на вечерното слънце, обкръжена от калейдоскоп чуждоземни оттенъци. Погледни я само. Виж вълните, цветовете, гледката. Поне от няколко стотин метра над повърхността. Вероятно е някакъв остров. Океанът, който виждаш през тези фасети, не е от този свят. Откъде си толкова сигурен? Попита тя. Океаните си приличат. Но не и небесата, възрази той. Гледах нощното небе, Лусил. Този свят, ако все още съществува, се намира или в не толкова гъсто заселена с звезди част на космоса, или в някой друг космос. Тя отново погледна кристала. Друг космос. Много учени вярват, че унмерите поддържат връзка с разумни същества далече отвъд пределите на нашия свят, дори отвъд пределите на Вселената, обясни той. Има достатъчно разкази за богоподобни същества, за да бъдат подминавани с лека ръка. Разправят, че по време на драконовите войни Аргусто Конквилас убил богиня. Дъщерята на формоменителя, каза Лусил. О, Етан, не вярваш на това, нали? Защо не? Той вдигна кристала и го показа. Това не е ли достатъчно доказателство за чуждоземния му произход? Говореше пламенно, но не съвсем убедено. Вярно, че не разполагаше с доказателства. Маскелин събираше легенди, както туземците от племето Барух събираха дъщерите на своите врагове. Но предметът в ръката му бе нещо, което не подлежеше на обяснение. Тази леща може да е средство за връзка, заговори той. И ако е така, може да гледаме на нея като на ключ за оцеляването на нашата раса. На лицето на Лусил се изписа страх. Маскелин изпръхтя и поклати глава. Виж, ела. Той стана от бюрото и отиде до прозореца, който бе разтворен широко, за да пропуска вечерния ветрец. Лекият му елек се разтвори от повея, идещ от към морето и носещ мирис на сол и метал. Пердетата се увиха около него като дим. Вечерното слънце се спускаше между двата носа на остров Скит, озаряваха повърхността на моря Лукс и разпръскваха над него безброй златисти и бакърени искри. Под крепостта и точно под прозореца се простираше малък пясъчен плаж, в средата на който имаше дълъг каменен кей. Виждаш ли приливната черта? Попита Маскелин. Прокарана е по края на кея. Тя застана до него. Виждам мястото, където камъкът е потъмен. Вдига се до 14 метра, продължи Маскелин. От другата страна на кея обагрените в бронзово вълни се разбиваха в металния бряг и оставила върху площадката пенести дири. Цял метър само за последните 8 години. Колкото и много и чуса и да вадя от морското дъно, морето продължава да се повдига, по-бързо от всякога. С нарастващи темпове. Нещо сред пенестите вълни привлече вниманието му. Погледни там. Извика той очевидно зарадван. Ето ти игра на съдбата. Удавниците са се наговорили да потвърдят тезата ми. Продължаваше да сочи с пръст към прибоя, сякаш се опитваше да го пробуде. Напоследък на лудничавите им пристъпи се увеличават. От вълните бе изпълзяла фигура, мършава жена с сивкава грапава кожа и коса, полепнала плътно, сякаш е зелена боя. Беше гола от кръста нагоре, но носеше някаква червена препаска на бедрата. Изпълзя на брега, като се движеше бавно и мъчително. На няколко метра от морето протегна ръка и сложи нещо върху камъчетата. После се обърна и запълзя назад към отровната вода. Посред бял ден. Изкрещя Маскелин. Посред бял ден. Лусил бе прикрила устата си с ръка. Бедното създание. Защо го правят? Защо търпят подобни мъки само и само да оставят тези ключове? Етан Маскелин не сваляше очи от пълзящата към морето жена. Предполагам,
че отговорът на този въпрос сега е по-важен от когато и да било, каза той тихо. Удавниците предчувстват, че нещо се задава. Усещат го инстинктивно, макар да не знаят какво е. Трябва да им млъкна. Нещо друго бе приковало вниманието му към проблясващата морска повърхност. От северозапад се показа бяло платно, първо се видя квадратният грот, а после и спинакерът. Идват ни гости, каза той. Император Хю? Не мисля, отвърна Маскелин. Предполагам, че е Брайана Маркс, която ще моли за помощта ми. Помощ за какво? Етан Маскелин се засмя. За един малък геноцид. Грейнджер вероятно бе спал часове, защото светлинното петно на стената се бе изместило към мраморния пот. До 2-3 дни ще знаем дали сте истинският Томас Грейнджер. Ами ако се окаже, че съм копие, мечът ще ви използва за целите, които си е поставил. Внезапно го завладя паника. Той отметна завивките, но остана да лежи задъхан, смръщил чело в напразен опит да овладее страха. От какво се боеше всъщност? Нали знаеше кой е? Томас Грейнджер от АНА. Син на Хелън и Джон Грейнджер. Седмо подразделение на грубарите, дълги години на служба. Помнеше Иван Сроум, фермата в Трепка в Ручей, където бе срещнал Хана, майката на Янти. Мястото, където бе погребал Джон и хиляди други. Замисли се за мъжете, които бяха оцелели при бомбардировката, Криуди, Бенкс и братята Тумел. Припомни си процеса в Етугра. Как би могъл да е магиосническо копие на друг човек и същевременно да помни всички тези неща? Той бе преживял тези неща. Усещаше неимоверна слабост и едва намери сили да се подпре на лакът. Все пак беше жив. И беше истинският. В ноздрите му нахлу приятен аромат на цветя. Повдигна ризата си и я помириса. После помириса и ръката си. Изглежда, докато бе спал, някой го бе изкъпал и после бе напарфюмирал кожата му. Бяха му свалили бронята. Дали за това се чувстваше толкова изтощен? Мислите му си проправяха път през мъгла, сякаш имаше тежък махмурлук. Кой, по дяволите, беше влизал тук? И как бяха успели да го направят, без да го събудят? Нищо не помнеше. Паметта му бе като бял лист. Тихо пощракване го накара да вдигне глава и той видя сребристата сфера, която бе донесъл херцогът, да се рее до прозореца, на 8 стъпки над земята. Звуците идваха от нея, приличаха на някакъв странен език, а сферата подскачаше нагоре-надолу. Дали се бе размърдала, защото бе буден? Може би с този прибор унмерите го наблюдаваха от разстояние? Преди да довърши разсъжденията си, вратата се отвори и влезе млада прислужница. По външния и вид Грейнджер прецени, че е от местните от Портел, доскоро били на служба при Хаурстафите. Тя премигна очудено, като видя, че е буден, после сведе глава, мина забързано през стаята и остави на стола сгънати дрехи. Ти ли? Грейнджер я погледна намръщено. Сър. Кой ме изкъпа? Вашите слуги, сър. Какви слуги? Тя го изгледа объркано. Ние сме четирима, сър. Готов ли сте да ви облечем? Или да задействам отново сомнамбулума? Кое? Тя се обърна към летящата сребърна сфера и я подмами с жест. Малкото устройство подсвирна, профучава въздуха и спря на сантиметри от лицето й. Прислужницата отвори уста сякаш да му заговори. Грейнджер се събуди, отново без спомен за това кога е заспал. Ако се съдеше по ъгъла, под който падаше светлината, бе минал поне час. Прислужницата не беше в стаята, но той откри, че седи в леглото и е облечен. Носеше подплатена виолетова туника, розова копринена блуза и обшити с скъпоценни камъни панталони. Завъртя глава и огледа с почуда дрехите си, префърцунени и отблъскващи като парфюма, който му бяха сложили. В плата блещукаха сребристи и златисти конци. На пръста на лявата му ръка бе нанизан пръстен с голям рубин. От ъгъла на стаята се чупи сукане. Ето там. Грейнджер забеляза сребристата сфера, сомнамбулума, както го бе нарекла прислужницата, да се носи над пода. Звучеше сякаш му се подиграва. Или викаше някого. Последното му се стори по-вероятно, защото веднага щом уредът замлъкна, в стаята отново се появи момичето. Погледна Грейнджер и се приближи към сферата. Почакай, каза той. Простете, сър, отвърна тя. Не трябваше да ви буди. Не зная какво му е. Какво? Чакай. Спри, не се занимавай с това. Тя го погледна. Сър. Какво е това нещо? Защо непрестанно заспивам? Девойката го гледаше объркано. Сомнамбулумът,
поясни Грейнджър. Какво прави той? Премахва необходимостта да се търпи допирът с ръцете на прислугата. Тя видя, че не я разбира, и продължи. Позволява на дамата или господина да завършат туалета си, без да понасят физическия допир. Искам да го махнеш от тук. Сър. Махни го. Тя явно се притесни. Искате да сте в съзнание, докато ви мием и преобличаме? Не искам да ме миете и да ме преобличате, изсумтя Грейнджър. Мога да се справя и сам. Тя се притесни още повече. Къде е дъщеря ми? Попита той. Лейди Бъкър. Янти. Гневът на Грейнджър бързо набираше сила. Бъкър бе име, което познаваше. През името на Хана, което значеше, че Янти го носи. С избора му показваше принадлежност към семейство, от което той не би искал да е част, семейство, с което дори нямаше връзка. Кои ли са били бабата и дядото на Янти в Ивансроум? Нейните чичовци, Лели и братовчеди? Името Бъкър подсказваше, че са се занимавали с изработка на съдове. Уважаван занаят като всеки друг. И все пак това име звучеше някак нелепо сред тези обсипани с скъпоценности стени. Лейди Бъкър. Грейнджър бе отишъл в родината на Янти като завоевател, за да отнеме всичко от тези бъкърджи, ковачи и леяри, сред чието деца бе израсла дъщеря му. Янти бе дете на войната, същата онази война, която първо бе създала Ивансроум, а сетне го бе унищожила. Тя е в покоите си, сър. Подготвя се за бала на принц Марквета. Какъв бал? Прислужницата се поколеба. Таз вечерното тържество. Вие също потвърдихте, че ще присъствате, сър. А, онова тържество. Грейнджър си спомни разговора с младия принц. Защо допреди малко не го помнеше? Дали не го бяха упоили? Или това бе страничен ефект от изтощението? Припомни си, че говореха нещо и за дипломация. Сякаш вълната, обвила ума му, бе започнала да се разсейва. Или пък мечът възвръщаше контрола си над него? Представи си го как лежи там, в оръжейната, и протяга невидими пипала към ума му. Как го притиска и притиска. Искам да я видя, каза той. Тя е с принца и херцог Кир. Грейнджър се опита да стане. Отново му се зави свят, но този път му мина бързо. Той си пое дълбоко дъх и стъпи с боси крака на пода. От острата болка в ставите едва не извика. Те къде са? Не зная дали трябва. Къде са? Тя трепна. Техни височества изведоха Лейди Бъкър на обиколка из дворцовата тъмница. Тъмницата. Грейнджър се намръщи. Това пък защо? Принцът иска да й покаже доскорошните си покой.